те изглеждаха изтощени и тя осъзна, че това се дължи на факта, че енергийните им изблици бяха подхранвани от същността на собствения им живот. За всяко куче, което убиха, част от тях загина заедно с него. Тя стрелна с зъби към тях и всички кучета, които останаха, последваха примера и, разцепвайки тъмнината с върхове от блестяща слонова кост, за да отидат с кървавите си очи. Отново образът на майзанския воин падна пред нея но този път Елора откри, че гледа много по-внимателно сцената от преди. Имаше смелост в него, в изобилие и без въпроси, защото той вървеше по земя, която беше непозната дори за най-великите магиосници на Дайкини. Отдаденост на кауза и лидер, решимост да спечелиш деня. Изчисление в оценката му за уменията на хори и неговите собствени. Увереност в собствената си способност да се справи с нея. Нищо наистина, което Елора би могла да нарече злото, дори като отражение на неговия господар. Ето защо Том нарече техния враг и измамника, заради способността му да маскира истинската си природа и цел, и по този начин да получи услугите на онези, които иначе биха се изправили решително срещу него. Военът беше горд мъж и толкова млад, не много по-възрастен от самата Елора. Беше пълен с мечти. Тогава, преди дори да разбере какво се случва, Хори му ги взе всичките. Болката беше нищо в сравнение с осъзнаването на загубата и провала. Настъпи такова объркване, тъй като напрежението избяга от крайниците му. Той беше черна роза. Беше убил без колебание или милост в служба на своя кастелан. Мислеше, че е приел реалността на собствената си смърт. Но самият момент го остави изпълнен с молби и отричане. Той търсеше цел в внезапната си жертва. Оказа се сам в тъмното. Главата на Елора рязко се вдигна ръцете и също и кучетата на смъртта възприеха жестовете като реплика. Крачка по умишлена крачка, те потекоха навън от нея, движейки се също в страни, за да обграждат враговете си. Надяваха се на бягство, жадуваха дори за кратко преследване преди убийството, но браунитата устояха. Отново Елора изгоря отвътре навън, но този път имаше разлика. Сякаш се бе потопила в разтопеното сърце на света. Всяка следа от физичност изгоря за миг, единственото изхващане за кохерентността беше първичното усещане за себе си. Тя можеше да мисли, следователно тя трябваше да съществува. От тази мисъл инстинктивното «Аз съм» дойде форма и вид субстанция. Тя се протегна дълга и слаба, по-лъскава и криволичеща от змиорка. Тя също не беше сама. Докато разгръщаше сетивата си, навика да обозначава безбройните и припокриващи се възприятия като зрение и звук, миризма, вкус, и докосване, въпреки че всъщност не бяха нито едно от тях, тя откри, че огънят е дом за повече от 10 подобни същества, които се лутат наоколо с дива на слада. Те изкачаха и излизаха от полезрението, виеха се наоколо и от време на време направо един през друг в радостно пренебрежение към всички закони на природата, на които беше научена. Познавам те, извика тя, а думите се изливаха от нея в потоци от живи цветове и текстура на фона на вечния огън. Познавам те, отвърна единият, и викът бързо се разнесе в луд припев. Зная, че знаеш, че се познаваш. Беше по-лошо. Но все пак по-прекрасно, отколкото да бъдеш гъмжал от кученца, докато огнените дракони се тълпяха около нея, радостна, че тя най-накрая избра да се присъедини към тях. Първото царство е огънят, прошепна тя, като искаше да говори на себе си и твърде късно откри, че тук не е възможно. Огън, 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 чутя, и тогава гори изгарей. Светът гори, продължи тя, спомняйки си последния път, когато се безблъскала с тези сладки, но невъобразимо смъртоносни създания, толкова страховити и неконтролируеми, че дори най-могъщите магиосници от двете страни на воала им дадоха широко място. Много рядко високомерието или отчаянието биха потикнали някоя затънала, изключително амбициозна душа да опита призоваване. Съществуваха заклинания и заклинания достатъчни да управляват дори толкова необоздани същества, като тези, но те не позволяваха грешка. Заклинанието трябваше да бъде перфектно, а силата на магиосника да отговаря на задачата. Елора беше видяла малкото останало от онези, които се бяха провалили, горди замъци, превърнати в уваглени каменни пънове, земята около тях превърната в черно стъкло от невъобразимата жега. Само тя успя да призове огнените дракони на своя страна и да обоздае естествения им порив, да подпалят цялото творение. Те бяха пощадили живота и при един случай, а тя бе спасила техния съединител при друг. Тя ги смяташе за приятели, но не беше сигурна дали терминът наистина се прилага. Тя не подозираше, че нищо, което има смисъл за нея, се е пренесло при тях, както и обратното. Светът гори, повтори тя. Ние горим. Всички неща горят. Когато плуваше с огнените дракони преди, не я болеше. Сега тя усещаше остри, пронизващи болки по цялото си тяло. Дрейковете не обърнаха внимание на страданието й, но продължиха да играят. Огънят стои в началото на нещата, каза тя, продължавайки техния катехизис, като през цялото време се чудеше защо последователни, структурирани мисли продължават да идват при нея във форма, която няма полза от тях. Огнените дракони бяха същества със случайен импулс, в които концепцията и действието бяха едно. Поради това всичките им мисли бяха прости и активни, те се движеха твърде бързо за отражение. И накрая, крила избухнаха от гърба и опашка от основата на гръбначния и стълб. Крайниците се удължиха, шията и черепът също, без да губят нищо от течната грация на огнените дракони, но придобиха величието на солидна форма. Тя порасна наимоверно на ръст и в този процес събра в себе си огъня, който я заобикаляше. Още веднъж се озова, върната в тъмното място, където обитаваха смъртните кучета и го разпозна като кътче от собствената си душа. Глутницата се приближаваше неумолимо към браунитата, които стояха гръб до гръб с вдигнати и готови оръжия, решени да продадат живота си колкото се може по-скъпо. Искаше да лети, но знаеше, че е твърде рано за това. Вместо това Елора нададе силен и ужасен вик, за да обяви присъствието си. Знаеше, че кучетата на смърта ще се обърнат срещу нея, за да се опитат да възстановят господството на онази част от нея, която беше обвързана с тях. Освен това, подозираше, че в този вид битка с нокълт и изваждане на нож може да не наделее. Така че тя не им даде шанс. Тя отвори уста и напръска абаносовото пространство пред себе си с огъня, който беше донесла със себе си от сърцето на света на огнените дракони. Сега тя беше дракон и това беше едно от нещата, които правеха най-добре. Когато свърши, нямаше очи, обърнати към нея, нито блясък на зъби, нито за съжаление, никакви следи от нейните приятели Брауни. Беше спечелила известна свобода. Тя беше сама. Огънят избледня, както вътре в нея, така и отвън. Драконът се превърна в млада жена, сгушена върху парче ледена плоча в останки от танцуващ костюм, чийто ален цвят съвпадаше с кръвта, която покриваше голяма част от плат и кожа, които не бяха. Тя посегна към мечето си, отчаяно търсейки отеха и приятелство, но ръката й намери само празнота в пътната си чанта. С закъснение тя си спомни къде го беше оставила и. Защо й се проклеза такъв глупав жест? Искаше и се да изхлипа, но усилието беше твърде голямо и я болеше твърде много. Никога не беше чувствала толкова студено, не можеше да спре да трепери, което беше странно, защото, доколкото си спомняше, крайностите на времето и околната среда я докосваха толкова леко, колкото бяха предназначени заклинанията тъмнината надвисна и се стовари върху нея като измамна вълна в морския бряг. Тя беше уловена от свирепото му течение, подскачаше и отскачаше толкова силно, че съзнанието се раздробяваше по-лошо от всяко разбито огледало и преди да разбере какво се случва, всички тези счупени парчета бяха пометени извън нейния обсек. В отчаянието си тя сграбчи една и чух звука на задъхване, първо го сбърках с някакво бедно кученце след тежко бягане. Тя се размаха за още един и прокара езика си по край зъбите, които сякаш бяха обрасли с козина, за да докосне едва доловими устни, толкова изсъхнали, че се усетиха поръсени с парчета камък. Клепачите й трепнаха, но не се отвориха, което отне повече сила, отколкото имаше. Задъхването, осъзна тя, беше нейното и отне всичките й усилия. Беше твърде уморена, за да се обърне към инсикът и да слее съзнанието си с чуждото, дори като се има предвид, че идеята я изчерпа. Имаше усещане, че нещо проблясва в страни, усещане за топлина по протежение на тази страна на тялото й, заключи, че в стаята гори огнище. Огънят обаче малко и помогна, тук и беше толкова студено, колкото в съня. Чудеше се как изглежда и си помисли, че с нейната блестяща, сребърна кожа вероятно ще бъде сбъркана с истинска статуя. Не беше гола, усещаше присъствието на дълга нощница, разхлабена в яката и ръкавите, но плътно прилепнала около краката й където се беше движила и извивала в съня си. Тежестта, която усети върху тялото си, беше дебела пухена завивка. Имаше допълнителни точки на натиск върху горната част на ръката от едната страна, през корема й, които тя заключи, че са някакви превръзки. Спомни си битката колкото и да не искаше, не беше трудно да описва раните си. Тя потрепна устни, когато нещо хладно и влажно притисна челото й, засмука яростно кърпата, поставена в устата й. Не толкова дете, Чу тя да казва Торн, свивайки жадно устни, когато кърпата беше махната. Нуждите й бяха толкова прости, желанията й бяха толкова директни, колкото на Кърмаче. Имаше пръскаща вода, когато той потопи кърпата в удобна купа, изцеди излишното и я върна. Страхувам се, че не можете да се справите с подходящо питие, продължи той. Трябва да те храним по малко, не повече от това. Тя изсумтя отвратено и се опита още веднъж да отвори око. Тя имаше много въпроси. Както може би сте предполагали, а може и да не сте предполагали, каза Торн, докато продължаваше да мие лицето си, гърлото си, леко дръпвайки настрани горната част на роклята си, за да оголи раменете и до ключицата, Кори спечели деня. Излязохме от портата на върха на една планина за Всхадос, отвъд с Цадел. Шадос беше планинската варига, която изпълваше хоризонта под град Сандени. А Каскадел беше най-голямата река в западната половина на континента. От изворите сред тези сравнително млади върхове, той си проправи път на запад повече от 1000 левги до залива Гвин и залезния океан отвъд. Това, което го прави безценен за търговци и пътешественици, е фактът, че е плавателен по почти цялата си дължина, което позволява бързо и лесно преминаване от брега до сърцето на континента и обратно. Същото въжи и на изток от стената, като реките се спускат от Сандени до морето Таскара и оттам през Ченгвай към океана. Главен сред тях беше Кунгжуа, майката на водите, река, толкова могъща, че се смяташе от Чанвей за източник на цялата вода във всички океани на света. Фактът, че реката беше сладка вода, а океаните солена, не се смяташе за безполезен. На юг, по цялата дължина на Куангсхуа, се издигаше най-голямата планинска варига в света стълбите към небето с толкова високи върхове, че се казваше, че тяло може да застане на върха и ми да докосне самите звезди. Мнозина се бяха опитвали да изкачат тези височини, за да научат дали това е така, само за да открият някой сцената на живота си, че планините се издигат отвъд от точката, където има въздух за дишане, до място, където студата е непоносим и няма нищо живо, могат да бъдат намерени от двете страни на вуала. Разделяйки континента от короната до средата в точка, Приблизително две трети от пътя от Ангвин до Цхенгвей беше стената. Огромно плато, което се простираше от схадост до върха на света. Да го видиш, означаваше да се чудиш дали в някакъв момент от далечното, незаписано минало, когато гиганти са ходили по земята. Някаква титанична сила някак си е издигнала едната страна по-високо от другата, като по този начин е образувала линии от скали, които са по-високи от 1000 фута. През по-голямата част от известната история стената е била точно това, което описва името й бариера, блокираща всяко пътуване от изток на запад. Наистина имаше проходи и пътеки през Шадос, но само най-предприемчивите търговци щяха да ги последват, и то само в разгара на лятото, за онези няколко оскъдни седмици между последното снеготопене и първия снеговалеж. Дайкини, изобретателен по природа и невероятно упорит по темперамент, прие това като предизвикателство и намери друг начин. Сандени беше мястото, където извираха и двете речни системи Каскадел и Кунгжуа. Красотата на водата беше, че един търговец трябваше да се справи само с една раса от народа на Вуала. Наядите управлявали по-малки притоци, но влиянието им варирало в пряка пропорция на размера на потока. Големите реки бяха провинцията на сладководния Вирн, както океаните бяха на техните братовчеди мореплаватели. За разлика от това, всеки, който си проправяше път през страната по суша, се оказваше принуден да се справя с цял набор от народа на воала. Всяко племе, от което имаше собствена цена и условия за разрешаване на безпрепятствено преминаване. Това, което подхождаше на един, можеше да се окаже напълно неприемливо за другия и всички като че ли изпитваха прекомерно удоволствие да досаждат безкрайно непознати, особено дайкини. Неведна Шелора го оприличаваше на представата за огромно, Привидно удобно имение, в което живееха множество хора, всеки в отделна стая, повечето от които не искаха да имат нищо общо с съседите си. Малцина биха признали ни най-малко, че споделят обща кауза и отговорност. Докато индивидуалната им стая беше поддържана, те не се интересуваха от останалото. Проблемът сега беше, че благодарение на измамника къщата беше застрашена от срутване. И докато нагласите бяха започнали да се променят, ръцете най-накрая протегнати и стиснати в приятелство. Елора отчаяно се страхуваше, че това сближаване е дошло твърде малко. Твърде късно. Където започна тя, изумена да установи, че изричането на тази единствена дума я оставя без дъх и гранично изтощена. Форт Трегаре. Спомни си, че първата й гледка към него беше през очите на един от нейните урли. Естествена поляна се издигаше на нос на крив за вой в горното течение на Цъсцадъл, вероятно на последното място, където бързотечащата река е била проходима беше естествена крепост, доминираща както над реката, така и над долината, през която минаваше. Най-добрият и най-прекият път през Шадос към Сандени. Гората е била изсечена под формата на страхотен ветрилообразен мост, за да осигури повече от половин миля открит терен, а дървеният материал е използван за изграждането на самата крепост. Оградата се издигаше на 20 фута над каменно-глинен редут, който самият беше висок 3 фута. Основната му форма беше на петоъгълник с блокове на всяка от петте стави. Вътре имаше открит квадрат с размери два пъти по-големи от двор за надпревари, заобиколен от множество постройки. Казарми за войници, квартири за семейства, складове, хамбари, оръжейна. Над заграждението доминираше широка, многоетажна сграда, която функционираше както като вътрешна крепост на крепостта, така и като хостел за пътници. Когато за последен път беше видяла крепостта, Имаше разпръснати отделни чифлици, толкова здраво проектирани и построени, колкото и самата цитадела, край линията на дърветата, където допълнителната земя беше изчистена за култури. Докато възпроизвеждаше собствения си спомен за сцената, тя го откри придружен от допълнение от това на Торн. Фермите бяха изчезнали, превърнати в уваглени и тлеещи дървета. Външните ъгълчета на очите й започнаха да горят и тя реши да обвини за това странната струя дим от огнището. Докато Торн изтриваше сълзите. Беше опитала това сама, само за да открие, че ръцете й са слаби и безполезни като гласа й. Не говори, предупреди го Торн. Сякаш, прошепна тя, бих могла. Всичките й усилия за няколко минути след това бяха посветени на това да си поеме дъх. Имаше бели петна в съзнанието й, грациозни бележки, отбелязващи изтичането на времето, казващи на Елора, че е заспала, без тя дори да забележи, понякога точно по средата на мисъл. Нека това ти е за урок, дете, каза тихо Торн. Ти си наранен. Тонът му и подсказа това, което не казаха нежните думи, че състоянието й е тежко, неописуемо. Имаш нужда от почивка. Продължи той със същия родителски, професорски тон. Трябва да възстановиш силите си. Защото, нека си признаем, Елора не можа да се сдържи, когато лицето й се проясни при звука на този нов, но все пак познат глас, ти не си от полза за никого като си. Тя се опита да види Рул, но Браунито се беше позиционирал, умишлено, без съмнение, да го развали, извън следите на очите й. Тя откри, че не може да става и дума да движи главата си. Дори и най-малкият опит накара леглото да се люлее по-зле от хамак в ураган и я накара да се страхува, че ще бъде отчаяно болна. Така ще кажеш, предложи Франджан в любезен отговор от противоположната посока. Аз лично мисля, че тя ще изглежда доста стилно на подиум в галерия. Свещената принцеса полегнала, о, нечеръл, в сребро. Искаше и се да го удари, но всичко, което успя да направи, беше грубо изпискване. Някой да остави чайник да заври, попита напълно невинно рул. По-скоро като мишка, която ни предизвиква на лов, ние сме убийци на кучетата на смърта, произнесе рул. Ние не ловим мишки. Стига вие двамата, смъмри го торн. Виша Лора, ще я нараниш с твоите дрънкания, като разсмееш толкова горкото момиче. Имай малко милост. Внезапно Рул застана до ключицата й, взирайки се напрегнато в лицето й. Беше изгубила спомените си за това колко бързо можеха да се движат браунитата, още едно доказателство за недъга й, защото обикновено можеше да ги забележи, когато го направиха. Смях казвате. Той се присмя, приемайки малко маниера на Франджен. Не ми изглеждай така, макар че ще признае, че най-голият призрак на усмивка потрепва върха на устата й. Франджан се присъедини към него. Двамата бяха облечени, както в съняй. Ха, каза той с пренебрежителен тон. Не виждайте усмивка, призрак или друго. Лицето се обръща напълно в друга посока. Това е проблемът с дейкини. Техните уста са създадени за мръщене. Сънувах. Успя да каже тя. Мислех, че. Направи го, каза Рул, а изражението му стана сериозно. В теб има кука, Елора Данан не трябваше да казва чия кука, начинът по който пишеше думата с главна буква, говореше много. Това беше сила, от която той толкова се страхуваше, че не смееше да произнесе името й. Глутницата идва по твое призвание, сяда в краката ти, убива по твоя заповед, показва ти природата на звяра. Лош бизнес! Ти им се противопостави. Твърде тъпи, за да живеем, това сме ние, каза Франджан. Мислиш ли, че ще позволим на такива, като тях, да предявят претенции към нашата принцеса, каза Рул. Не повече. И тя стисна зъби, решена да си проправи път през цялата мисъл, отколкото бих позволила някой от вас да пострада. Усилието едва не я шокира мъртво заспала. Тъй като очите й бяха почти затворени, зрението й се замъгляваше от умора, когато свърши. Ето защо тя си каза, че това е някакъв трик на момента, грешка във възприятията й, когато погледна отвъд готовите усмивки на браунитата към загрижеността в тъмните им и забулени очи. За първи път тя видя съмнение. Не знаеше колко дълго е спала, но беше благодарна, че няма повече сънища. Докато съзнанието се връщаше, пълзейки през пейзажа на ума и като прилив по брега, тя се обгръщаше от чисто физически усещания, отбелязвайки като ученик в тетрадката си пукането на дърва в огнището, дъха на дим от твърда дървесина, Великолепното препечено усещане за обгръщане в плътен гъши пух. Все още и беше студено. Не на повърхността, а дълбоко в себе си, до дъното на стомаха, сърцето и душата. По някакъв начин тя беше напукана на две, тъй като континентът беше до стената, само че беше увита в слоеве, където земята беше положена плоска. Всички усилия, положени да се успокои външността на младата жена, нямаха ефект върху сърцето й. Там беше открита кипяща, грозна маса от мръсотия и гниене и елора бързо откри, че не може повече да бъде пренебрегната, освен прогонена. За нейна чест, колкото и слаба да беше, опита и двете. Тя призова упражненията за медитация, на които я научи Торн, за да успокои мислите си и да успокои духа си. Тя посегна към единствената специална сила, която беше нейна собствена, и проговори на тялото й, напомняйки разкъсаната и плът за това какво е било да си цяла и без белези, надявайки се, че актът на изцеление на физическото и същество може също да помогне на душата й. Тя се зае с раните на свой ред, като прегледа всяка за инфекция и след това изчисти отровата, която намери. Това се оказа тромав, спиращ процес. За ужасна е лора, докато пълната сила на волята й можеше да бъде, фокусирана толкова внимателно, колкото винаги тя бързо откри, че няма издръжливост. Тя завършваше една сесия на лечение и моментално забравяше какво следва в дневния и ред. Обземаше я е съблазнителна отпадналост и внезапно цели части от деня или нощта изчезваха в нещо, което изглеждаше като светкавица. Нямаше усещане за сън, никакви спомени за каквито и да било сънища. Но затворените скапаци прозорци на стаята изтяха да бъдат ярки от слънчева светлина, проблясваща през ламелите в един момент – военният двор отвъд него кънтеше от целенасочен шум. На следващия обаче, когато би се заклела в живота си, че не е направила нищо повече от това да е примигнала, всичко беше неподвижно, стаята около нея беше боядисана в слоеве среднощна сянка, с изключение на тлеещите въглени, натрупани високо в огнището. Понякога съзнанието й избяга точно по средата на мисълта или много по-неудобно щеше да открие, че довършва изречение, започнато предишния ден в разговор с някой съвсем различен. Разбираше треската, разбираше изтощението, но и в двата случая Елора никога не беше чувствала нещо толкова дълбоко. За нейно раздразнение никой от приятелите й очевидно нямаше и най-малък интерес да й помогна да се освободи от него. Три пъти на ден Торн посещаваше леглото й, за да провери бистротата на очите й, звука на дъха й, силата на пулса й. От собствената си турба с трикове той предложи билков чай, за да облегчи болката от раните и собствените й лечебни магии и богата пътническа супа, която беше повече яхния, отколкото бульон, за да натрупа силата й. Ако тя се интересуваше от разговор, той оставаше да слуша. Но тъй като тя обикновено нямаше енергия, той най-често си вземаше напускане с основното предупреждение, че тя пие много течности, за да поддържа тялото си хидратирано. Браунитата бяха също толкова прилежни, което ни най-малко не приличаше на тях. Обикновено можеше да се разчита, че ще я досаждат до лудост. Тя реши да ги игнорира. След като обаче започна собствените си опити за изцеление, Елора бързо се оплаши, че е направила ужасна грешка. Песните на Мендинг, които в миналото бяха сплитали безпроблемно разкъсаната плът, които бяха прогонили всички петна от инфекция от тялото й, сякаш изведнъж останаха глухи. Нейната сила по-често беше като вода, изливаща се в безумна каскада от гърба на патица, без най-малко въздействие. От време на време тя затваряше клапите на рана само за да ридае от разочарование, тъй като връзките отказваха да се задържат. Отчаяно, тя намали полето си на влияние, докато започна да работи върху полета, не по-големи от ръката на Брауни, без резултат. Най-добрите й усилия изглежда само влушиха нещата, облагайки системата и до такава степен, че треската й се върна с отмъщение. Постепенно, без самата тя да го осъзнава, Елора изпадна в кома, толкова дълбок сън, че някои от хората, които се грижаха за нея, мърмореха, че никога няма да се събуди. Само Торн, Кори и Браунитата знаеха другото, че Елора се беше отеглила в себе си, за да мобилизира цялата си сила и ресурси за тази битка. Но това знание беше изтезание за тях защото не можеха да направят много малко, за да помогнат на осъзнаването, което предизвика своя дял от гневни думи между тези дългогодишни другари по оръжие. Просто ще я оставиш да изчезне без нищо, пламна рул към Торн, докато Нелуин нежно измиваше челото на Елора с влажна, хладна кърпа. Отворен съм за предложение, беше вбесяващо спокойният отговор. Заби, Нелуин, ти си магиосникът тук. Кажи ми каква билка да намериш, какъв талисман да откраднеш. Твое. Извършете някое кърваво заклинание или друго. Спасете я, проклетите ви очи. Тя е иммунизирана срещу магия, Брауни, каза в отговор Торн. Гласът му беше твърде плавен и овладян, изразявайки едва сдържан гняв. Както си беше, силата изпращя отъгълчетата на очите му и кокълчетата на стиснатите му юмруци, а в дъното на гърлото му имаше вид на вълнуващи се буреносни облаци, готвещи се да ударят земята с чудовищен гръм. Вие знаете това от самото начало, продължи Нелвин със същия опасен тон. Стига всеки от нас. Моите магии нямат никаква власт върху нея, освен може би да добавя част от собствената си сила към нейната. Но дори и там, Рул, тя трябва да пита. Ако тя не протегне ръка за помощ, не мога да я насиля. Проклет глупав начин на живот, ако ме питате, предложи Франджен. Без аргументи. Какво ще стане, ако тя умре, Драмхилър? какво да кажем за света, ако неговият спасител вече го няма. Не знам, Франджан. За първи път в мислите на Торн се появи съмнение, дребно-дребно нещо, досадно като семка, заседнало между зъбите му, и адски трудно за изхвърляне, да предположим, че пророчеството е погрешно, да предположим, че сме направили грешка, да предположим, че тя не е един. Ядосан той отхвърли този изблик на Ерес, само за да се окаже изправен пред желание, което беше много по-мрачно, защото беше обвито в застоялия, уморен въздух на кралството Малевой. Може би щеше да е по-добре за всички ни, ако тя умря. С цялата си сила на волята той отрече и двете мисли и ги прогони. Но те нямаше да си тръгнат. Що се отнася до Елора, тя отново изгоря и още веднъж полетя и беше великолепно отвъд въображението. Крилата я прокараха през разтопеното сърце на творението толкова лесно, колкото и през мантията от въздух, която го обгръщаше. Преместването от единия в другия беше толкова просто, колкото гмуркане във воден басейн и всеки се струваше по-удобен от всеки дом, който можеше да си спомни. Първата и мисъл беше да определи това като мечта, но опитът я научи, че е много повече. Сънищата бяха специалната област на драконите, така те пътуваха до другите царства и докосваха живота на всички, които живееха там. Тук беше мястото, където светът, който беше, Можеше да бъде трансформиран от надеждите и въображението на мечтателите в това, което можеше да бъде. За Елора това посещение означаваше свят без раздори, където нямаше война, където съдбата на всичко вече не лежеше върху раменете на едно момиче, което се смяташе за болезнено неподготвено за ролята. Никой не я искаше, никой не можеше да изисква неща от нея, никой не трябваше да умре заради нея. Тук беше в безопасност, беше в мир. Тя беше сама. Нямаше повече дракони. Тя се беше погрижила за това. И ако яйцето, което носеше в чантата си за пътуване, не беше позволено да се излюпи, никога повече нямаше да има. Нямаше и хора, защото всяко лице, което извика, идваше от резора на памета и носеше със себе си напомняне за незавършени задачи и изоставени отговорности. Просто светът, собствена детска площадка, която да преработва както пожелае. Дефект в плавната извивка на хоризонта привлече вниманието и, свиване на големи рамене, което измести равнината и извивката на крилата й, за да я приближи. Отначало го беше приела за ръб на кокалчетата, но това беше само защото беше толкова далеч. Колкото повече се приближаваше, толкова по-ярка и драматична ставаше подредбата на гамата. Нямаше лек преход, водещ до тях. Равнините отстъпваха на подножията на по-низките планини, докато най-накрая алпинистът стигна до тази линия от върхове. Вместо това планините се издигаха бурно нагоре от околния пейзаж, почти като върхове на копия, носейки първото предупреждение за нахлуваща армия. Още по-странен беше фактът, че стояха сами върху терен, който иначе се простираше равен и сравнително непокътнат във всички посоки, доколкото самата Елора можеше да види от високо. Нещо в гледката изпъкна в спомена на Елора, но конкретният спомен се оказа дяволски неуловим. Тя размаха криле към небето, за да получи гледка отгоре, която разкриваше централна долина, не толкова впечатляваща от нейна гледна точка. А точно обратното, мислеше си тя, когато се виждаше от земята, но не можеше да се накара да прелети планините директно. Това е изнерви. Интересно, каза си тя, докато се люлееше през ленива последователност от халсове напред-назад във въздуха, за да я върне на земята как естественото разположение на тези върхове и долини напомняше за дизайна на крепост на замък с долината като негов централен двор. Тази мисъл я накара да се засмее и тя заключи, че по-вероятно е обратното, че дизайнерите на тези класически крепости са взели пример от природата. Тя така и не осъзна, че през цялото време, докато беше близо до върховете, нито веднъж не им обърна гръб, че по време на спускането си тя винаги се обръщаше към тях, никога на страна. Когато най-после краката й докоснаха земята, драконовата й форма се стопи от нея. За да разкрие човешката фигура в сърцето си, тя беше доста далеч от обсега. Планините оставаха внушителна гледка на хоризонта, но тя не стоеше в сянката им. Някак си и това изглеждаше важно. Като дракона, енергията й изглеждаше безгранична. Връщането към нормалното й състояние донесе със себе си болезнено напомняне, че истината е друга. Веднага, щом краката й докоснаха земята, Останалата част от нея последва примера и, когато тялото й рухна изпод нея. Тя лежеше просната известно време, подгизнала от пот, раздразнена от втрисане, обсебена от нуждата да вдишва и да ги изпуска. Тя беше кацнала край поток, тя лежеше върху богата земя, беше обгърната от въздуха. Всичко, което остана, беше огънят, за да завърши четирите велики царства, които съставляваха първия кръг на битието, този на света. Елора хвърли част от себе си в земята, както рибар би хвърлил въдица Фезеро, оставяйки я да падне бързо и свободно към разтопеното сърце на земното кълбо. Тя мислеше да намери приятели там. Общността на демоните Фиредракес, които я бяха осиновили, беше натъжена да открие, че ядрото на света е толкова необитаемо, колкото повърхността му. Вторият кръг, този на плата, с всичките си безброй народи, те първа трябваше да докосне това място. Имаше по-важни грижи от философията, най-вече собственото й оцеляване. Тя грабна шепа огън и я поднесе към себе си, усмихвайки се с неудържима наслада на това, как лъчезарната топка, течна скала, пламна пред нея. Жегата беше неописуема. Ако тя остави дори капка да падне, земята ще се слее в стъкло при контакт. По право ръката, която го държеше, трябваше да изгори до пепел за миг и цялата растителност наоколо да се запали но Елора беше преплувала през сърцето на света и не пострада. Тя се беше свързала с всяко от великите царства на света на свой ред, предлагайки им част от себе си и приемайки част от тях в себе си в замяна. Мнозина смятаха, че тъй като тя беше свещената принцеса, това означаваше да приемат верността на великите царства като техен суверен, но нейната никога не е имала властта да командва. В това отношение Торн беше много по-силен от нея. С правилното заклинание, той можеше да почини на волята си най-първичните и мощни сили и същности. Дори демони, ако възникне нужда. Елора не можеше да принуди никого да направи нещо. Трябваше да моли за помощ, понякога да убеждава, но най-вече да създава приятели. За съжаление, в тази конкретна задача тя се чувстваше ужасно неадекватна. Всички търсеха спасение в нея, но колкото повече работеше, толкова по-зле ставаха нещата. Не се отчаива и Данан. Няма нужда. Тя се размърда, където лежеше, опита се да се изправи, но успя само да се подпре на лакът. При звука на този познат, дразнещ и съхнал глас. Докато лежеше там, слънцето беше изчезнало, поляната и сега хвърляше толкова дълбоки сенки, че бяха по-подходящи за нощта, отколкото за здрач. Един поглед нагоре разкри причината. Планинската варига се беше разраснала или преместила. Това, което беше премахнато на безопасно и сигурно разстояние, сега беше на прага и склонове се издигаха толкова високо и стръмно, че тя дори не можеше да види билото на носа, камо ли върховете отвъд него. Ела при нас, дете, присъединете се към нас. Нека твоите врагове са тези, които са унижени, за сега и за винаги. С тези думи, умората е изчезна. Дъхът ти все още беше кратък. Кухината в гърдите и все още оставаше от колабиращия й дроп и тя знаеше, че не е направено нищо съществено, за да излекува раните й. Това беше примамка и обещание. Трябваше само да се изправи на крака и пред нея щеше да се разкрие път през планините. С всяка стъпка щеше да дойде силата на Малевой, докато най-накрая стигна до централната долина. Ние сме старите, вие сте новите. Учи се от нашия опит, Данан, позволи ни да се преродим с твоята младост. Вземете от нашата крепост и я направете своя. Тук ще бъдеш ли някога в безопасност? Никой не може да ти причини зло всички ще ти отдадат почет. Тази война ще свърши мигновено, мигновено. Победата ще бъде твоя. Толкова много да спечелиш. Толкова малък акт, за да го осъществим. Това беше най-дългата реч, която беше чувала от Малевои и имаше смисъл. Тя размърда крака, започна да променя позицията и баланса си, за да може да стои изправена и осъзна, че ще трябва да остави на страна топката си от разтопена жичка. Това я накара да спре. От една страна спасението беше като дар, предлагаше се безплатно и очевидно без никакви условия, но тя знаеше, че ще има цена. В другата тя държеше избавление, създадено от нея. Тук няма гаранции нито за победа, нито за самия живот и по свой собствен начин изискваната цена би била много по-висока. Тя не искаше да направи избора, не искаше да прави никакви избори. Тя чурам жене, тихо и тътнещо, което отекна както в костите й, така и в ушите й. Имаше предупреждение и предизвикателство и наследство от враждебност, достигащо назад в продължение на десетки иони, до момента в който кръгът на света породи този на плата. Беше ръкавица, която малево и разпозна и отвърна със собствено ръмжене. Глупави древни, помисли си Елора мрачно, това няма нищо общо с теб. Прозрението я изненада. И предупреждението, и предизвикателството са за мен. Тя премести глава, доколкото можа, обходи очи около себе си, за да зърне източника на ръмженето, но откри, че светът е празен както преди, с изключение на себе си и Малевой. Сега имаше пътека към планината. Просто като погледна към него, кръвта й зацвири от нетърпение и тя внезапно можеше да се закълне, че е чула слабия и далечен лай на ловна глутница с мъртоносни кучета. Те искаха да я последват не като плячка, а като техен водач. Не, каза тя на глас с най-мекия тон, което означаваше нейния отказ да бъде окончателна и абсолютна. Но мислите й я предадоха с уточнение. Още не. Тогава гневът наделя над нея и тя си плати в пълна степен. С рефлексивно ръмжене, което беше главно разочарование, тя насочи огъня, който беше уловила в центъра на гърдите си, в собственото си сърце. Отначало тя не можеше да изкрещи, тъй като всички мускули на тялото й внезапно се бяха превърнали в непреклонна стомана. Всяка помпа на сърцето й изхвърляше струя пламък, която се спускаше по големите съдове, чак до пръстите на краката й, после обратно обратно към гребена на черепа й, който беше сигурна, че моментално ще избухне и за щастие ще сложи край на мъченията й. Тя се преобърна на мъничко топче таралеж, След това усети как цялото й тяло се изви като опънат лък докато не се изправи на пети и глава като бебе, което съска. В състояние най-накрая даде глас на огъня, заплашващ да я погълне с рев, който обхващаше целия спектър от болка, както и от удоволствието. В същия този миг сляп инстинкт накара Елора да се хвърли в бушуващия поток в себе си и да си пробие път към гребена на надигащата се огнена вълна. Там тя трябваше да го язди, тъй като в детството от своята кула беше виждала младите мъже от Ангвин да карат сърф край Радаут. Залозите бяха абсолютни. Всички тези момчета на брега, които бяха рискувани, ако вълната надделее над тях, бяха ударени черепи и случайни счупени кости. Колкото и неопитумен да беше сега, този огън, който Елора бе призувала, със сигурност щеше да я погълне. Това беше чисто естествена сила и, както твърде често бе научавала за свое съжаление, тя беше толкова уязвима за тях, колкото всеки друг. В нейна полза, тя беше прекарала голяма част от последните няколко години като чирак на Торкил, майстор-ковач от Рокнелуин, далечен братовчет на Торн Драмхелър, чието хора работеха с камък по същия начин, както клонът на семейството на Драмхелър правеше с пръст, като фермери. Беше доказала, че е талантлива ученичка. Наистина от всички основни елементи огънят дойде най-естествено за нея. Нямаше време за дължим размисъл или обмислене, нито най-малкото поле за грешка. Тя знаеше, че сега притежава силата, необходима за излекуване, дори на смъртоносна рана, но не можеше да се заяжда с нито една от тях. Задачата трябваше да бъде изпълнена с този единствен прилив на кръв и пламък, една пълна обиколка на тялото й от сърце до сърце, за да стане още веднъж физически цялостна. За щастие, предишните й неуспехи сега се оказаха полезни, позволявайки й много възможности да прегледа раните и да определи необходимото лечение. Няма проблем, беше първата мисъл, която се изясни сред хаоса и я е изненада глупаво, защото беше придружена от смях. Не по-лош от това да жонглираш с множество топки, само за да ги накараш да израснат шипове във въздуха. И тя жонглира изключително добре, с радостна изоставеност, каквато не беше изпитвала от години. Гневът побледня в нея, планините на Малевой се отдръпнаха почти до незначителност. Нямаше нито гибел, нито унищожение в работата й със собствената си сила на волята тя оформи този огън в сила за съзидание, укрепвайки някои модели, преплитайки напълно други, третирайки собственото си тяло така, както би се изляла с разтопен метал. Настъпи момент, късно в процеса, когато дивият прилив премина през главата й, когато тя се изправи пред избора на всеки майстор-ковач, дали да изведе чист метал, неопетнен от никакви примеси или недостатъци, или да намери начин да превърне същите потенциални задължения в негова полза, както при сплав. Тя можеше да изчисти малевойското пътно от душата си с такъв огнен взрив, че той никога нямаше да се върне. Ти си Данан, беше казал малевой, и поривът на ярост разпали такива изпъкнали пламъци от това, колко приличаше на неговия глас. Нейният собствен глас звучеше, произнасяйки думите му, че тя почти загуби равновесие и се свлече от гребена на вълната си. След кратка, ожесточена борба, тя успя да се възстанови до подобие на благодат за последния прилив на усилия. Опитът я разтърси, но по-решена от всякога да надделее, докато повтаряше останалото от това, което и казаха Малевои. Тринадесетото царство, което свързва всички останали. Малевои не бяха владение, както Нелвинс или Браунитата, или дори демоните Фиредраки. Те бяха цяло велико царство, върхът на кръга на плата, точката на връзката между този кръг и този на духа. Отхвърлете ги. Каузата на Елора беше загубена. Мисълта и действието се случиха като едно, точно когато нейната вълна се разби още веднъж в сърцето, което беше нейният източник. Споменът за Торкил и посочи пътя, прокарвайки пръстите на едната си ръка, гъстата му брада, докато другата му ръка опипваше лулата, която винаги носеше, но почти никога не пушеше. Чистотата е идеал, каза той с дълбок и груб глас, както подобаваше на гърдите и ръцете му, които можеха да огъват стомана толкова лесно, колкото и да якуват. Въпреки всичко това, както всички на той беше висок едва на половината на Елора. Така е съвършенството. Нещо към което се стремим, но сякаш никога не постигаме. Това е най-доброто, ако ме питате. Как да постигнеш съвършенство, когато имаш ум да обмислиш възможността за нещо ново и може би по-добро? Най-чистото и съвършено нещо не може да носи в себе си семената на собственото си унищожение. По някои пътища недостатъците са тези, които правят разликата. И направи тялото интересно. Животът е растеж, помисли си тя, или поне така вярваше, докато не осъзна, че устните й се движат. Растежът е промяна, продължи тя, като дъхът я едва помръдваше по езика, който оформи думите. Промяната е хаос, завърши тя. Надявам се, че е добре, Елора Данан, това, което току-що каза познат глас. Но не такъв, който незабавно да разбере, че не е нито Дръмхелър, нито Браунитата. Но не трябваше да ви предупреждавам, господарю мой. Той би ви успорил направо във всяко твърдение, че хаосът е добър. Гласът дойде от едната и страна. От другата ръката й регистрира усещания, които бяха едновременно хладни и топли, и в двата случая влажни, и с сравнителна тежест, лежаща върху длантай, горещ дъх взриви ръката й, придружен от груп лай, увещавайки я да отвори очи и да се присъедини отново към света. Тя направи точно това, видя кой е там и веднага ги затвори, желайки сили да се свие на мъничко кълбо и да се скрие под завивките, докато и тя и младият мъж умрат от старост. Ой, чу тя какво е всичко това, тогава върви и сплака тя. Последва дълъг миг мълчание, докато съветът ти се обмисляше, след това се чу от ботуши и ногти, движещи се от леглото. Тя посегна след него, но ръката й се оплете в завивката, което я принуди да извика. Люк Джон, къде отиваш? Младият писар вече беше стигнал до вратата на нейната стая. Огънят беше гореща жерава и само няколко свещи бяха запалени, изпълвайки пространството предимно с сенки. Но нейният магисик разкри чертите му, сякаш стоеше на обедна слънчева светлина. Тя видя недоумение, но не и гняв нито скръп от внезапното си уволнение. Виждайки, че си буден, Лора, реших, че ще извикам мастър Драмхелър. Ако наистина съм буден, той ще го разбере и сам ще дойде, когато му е удобно. Както и браунитата искаше да седне, но не беше сигурна, че има сили. Нещо повече, тя не искаше лук, Джон, за да я види облечена в нощницата си за болнично легло. Достатъчно лошо, лицето изкалпа и се виждаха. Изглежда му плашена, промърмори тя, използвайки пръстите си като гребен и откривайки заплитания дори в късо подстриганата си коса. Животът е хаос, съгласи се Люк Джон, като и предложи собствения си катехизис. Тя му даде отговора, който заслужаваше, като изплези език и се опита да изчезне в най-дълбоките ниши на леглото и завивките. За съжаление, кучето му изискваше малко внимание от себе си, които Елора с удоволствие предостави. Кученце, тя изписка от наслада, когато чифт масивни лапи, много близки до размера на собствените й ръце, се приземиха до нея на леглото. Вълкът на Люк Джон се надигна и прокара големия си език по лицето на Елора, което предизвика ужасен пристъп на кикотене. Тя обвира ръце около врата на хрътката, зарови се в жилавата му, прошарена сива като пирен козина и го прегърна с сила, която съвпадаше с неговата. Той се подчини, като спусна гърдите си към леглото, притискайки я под брадичката и единия си дълъг крак някой изглежда доста горд от себе си. Смъмри Люк Джон, докато си дърпаше стол. Той се чувства самонадеян, каза Елора. Той мисли, че е хванал момичето. Хрътката извърна очи към нея, което я накара да се зачуди, колко много отказаното тази древна порода ловци всъщност може да разбере. Нямаше истинско сравнение между тези кучета и други кучета, както и между кучета и вълци. Въпреки всичките им външни прилики, те бяха много различни порода в най-старите дни големият високопланински вълкодав. Тъй като това беше официалното заглавие на породата, беше замислен за една върховна задача да се противопостави на смъртните кучета на Малевои. И в крайна сметка, срещу самите Малевои, това беше ти кученце. Промърмори тя, като умишлено повиши гласа си само за кучето, твърде тихо, за да може Люк Джон да я чуе. Рамжене, което чух, когато Малевои протегна ръка към мен – Очите му бяха бледосините на арктическо ледено небе, уникални за неговия кучешки вид. Нейните, също сини, бяха по-скоро като сапфирен нефрит, единственото петно с естествен цвят върху иначе в среброто и тяло. «Попие причината да съм тук», каза Люк Джон. Такъв комплимент. Той се изчерви и като видя реакцията му, тя също, молейки се сенките на дебелия юрган да скрият гледката от него. «Не бъди такава, Елора Данан». Имахте цялата крепост в състояние, какво от това, че отново се разболявате, когато всички решиха, че сте във възход. Аз се чувствам по-добре. Вижте го, и това не е грешка. Както и да е, последния път не спахте правилно и нищо, което Драмхелър, нито лекарите можеха да направят, биха ви скъсали от това. Колко дълго? Част от седмица, всичко казано, тя направи гримаса, след което съзнателно си пое експериментално въздух. Нямаше болка, нито храчките, мехурчетата с вкус на мед в задната част на гърлото й, докато раната произвеждаше кървава пяна. Тя напълни дробовете си, докато бяха близо до пръсване, след което ги задържа колкото можеше, което се оказа, че изобщо не е много дълго. Положителната страна е, че тя не почувства никакви лоши ефекти от опита, нито някакви болки освен сковаността, причинена от твърде дългото пребиваване в леглото. Гладна съм, обяви тя. Като се има предвид колко дълго не сте яли, това не е изненада. Какво да ти донеса? Овесена каша за начало, с тафиди и канела, а след това. Ще видим как се чувстваш, обяви Торн при влизането си, балансирайки радостта си от това, че я вижда будна, с по-професионалното излъчване, подходящо за един от най-добрите магове във всички царства. За времето, необходимо за производството на кашата, Торн подлага Елора на цялостен медицински преглед, използвайки чисто физическите умения на лекар, както и по-езотеричните и специализирани инструменти на магиосник. И двете дисциплини я обявиха за напълно възстановена. За съжаление, това изявление не попречи на Елора почти да падне по лице, докато ставаше от леглото. Съсредоточена върху банята и дълго, луксозно накисване в димяща вода, докато се изтъркваше. Торния хвана, докато се спъваше и я подкрепи лесно до нейната дестинация. Това беше мястото, където Нелвинс неизменно изненадваше други хора, които предполагаха, че силата върви ръка за ръка с ръста. От време на време някой дейкини обикновено се напиваше като прасе и по настояване на също толкова надути другари, решен да се забавлява, като се заяде с някой от расата на Торн, само за да се окаже, че като цяло е преобърнат в коритото на коня и се чуди кой гигант го е ударил в главата му глава. Ваната беше вкусна, достатъчно голяма, за да може тя наистина да се носи в нея. Но разумно, Торни беше осигурил табуретка, на която да седи във водата, за да не се отдави. Той също остана в стаята с нея. Ваната беше достатъчно гореща, за да произведе достатъчно количество пара, но както винаги Торн се оказа неподатлив на елементарните крайности около него. И Нелоин и дрехите му изглеждаха напълно незасегнати от влагата и Елора знаеше, че и двамата ще бъдат сухи на допир. За един груп момент тя се изкуши да го напръска, само за да види какво ще се случи, но здравият разум надделя над нея. Вероятно така или иначе го очакваше. Мога да се оправя сама тук, протестира тя. Разбира се, както и ти успя да станеш от леглото си и да прекусиш стаята, съгласи се той. Вече не си болна, Елора, но няма да се възстановиш напълно, докато не си възвърнеш силите. Да, Чичо, измърмори тя, използвайки израза на нежност, който запазваше за него, когато беше в настроение. Грижех се за теб, момиче, откакто беше с памперси, каза той като обяснение. Това е стар навик, от който все още не искам да се откажа. Съжалявам. Понякога това може да не е достатъчно, тя имаше предвид това на шега, но в думите имаше неволна нотка на сериозност, която накара Торн да кимне. Това не означава, че няма да продължа да опитвам Елора. Нямаше отговор, който да я накара да се почувства комфортно, така че намери убежище, като се потопи под повърхността. Той не се шегуваше с нейното възстановяване. Банята скоро даде положително доказателство за това. Преди да насапонисва горната половина на тялото си, тя се чувстваше така, сякаш е работила цял ден в ковачницата на Торкил. Премествайки масивни блокове руда и плочи, готов метал, само с груба телесна сила, без помощта на лебедки и макари. Тя наистина беше благодарна, когато Нелвин свали палтото си, запрет на ръкави и докосна гърба изчетка. Когато той започна да работи върху скалпа и с шампуан и масаж, тя започна да мърка. Чувстваше се поглезена и вкусна, това беше удоволствие, което не искаше да свършва. Тъй като всички усещания бяха положителни, защото се чувстваше сигурна и защитена, но най-вече защото все още подценяваше колко дълбоко е вкоренена умората в тялото й, тя не забеляза кога съзнанието й започна да се отклонява. Торн го направи, разбира се, той търсеше точно такъв пропуск, но виждайки, че тя не е в реална опасност, той не предприе нищо. За Елора водата промени текстурата около нея течеше там, където беше неподвижна, бълбукаше там, където беше мълчалива, освежаващо хладна, където я усещаше топла, почти кипяща. Имаше живот и около нея, разкриващ се от гаделичкането на пръстите и малките малки по цялото и тяло и между пръстите на краката. Възприятията й се бяха разширили от ваната и до каскадела, минаваща по край крепостта. Тя почувства как водата се движи на тречното корито и в същото време беше едно с земята, която образуваше това корито тя почувства, че зърна пръст се носят надолу, по течението, може би в крайна сметка, за да образуват някои от тинестите брегове, които измъчваха лодкарите, опитващи се да навигират по пътя си към и от Сандени. Тя почувства нови канали, вдълбани в дъното на реката, което на свой ред създаде нови диви течения и валове, за да направят тези планински бързи още по-диви и по-неукротими. В същото време водата се нахвърли и на двата бряга, на земята и камъните заедно, като постепенно ги износи, за да разшири течението на реката. Тогава нямаше да бърза толкова бързо, може дори да се окаже управляемо. Имаше тежест на земята, която беше нова за нея, странен и непрекъснат вид удари. Заинтригувана, тя тласна възприятията си нагоре по течението, отбелязвайки, докато вървеше, нарастващо отсъствие на всички, освен на най-малките риби. Колкото повече напредваше, толкова повече любопитство се превръщаше в откровена загриженост и тя усещаше фокуса на съзнанието на Торн заедно с нейното. Той все още се задоволяваше да й позволи да поеме водачеството, но сега беше активен партньор в пътуването им, готов да подкрепи нейната сила със своите или, ако се наложи, да покрие всяко отстъпление. И двамата забелязаха кога водата се замърси и малко след това тя установи причината за това. Отпадъчни вещества, много от тях. Превръщат този някога девствен поток в такава монументална канализация, че ще минат години, преди природата да успее да го изчисти отново. В същото време възприятията на Елора уловиха малко доказателства за живот на сушата. Никакви елени наблизо, въпреки че това беше обичайният им обхват, никакви лосове, нито дори зайци. Всичко, което можеше да се класифицира като плячка, беше избягало, както и хищниците, които ги преследваха. Запазете едно тя спря толкова внезапно, че Торн беше хванат неподготвен. Във ваната Лора лежеше неподвижно, едва дишайки, но с прекъсващ пулс, докато Торн коленичи, обхващайки нежно главата и с ръце. Те не бяха сами в стаята. Франжан и Рул бдително се свиха на плота до мивката, докато Люк Джон стоеше точно пред вратата, а обещаната купа каша изтиваше в ръцете му. В краката на Люк Джон, почти изпълвайки на личното пространство, хлек на кученцето. Но отношението му беше измамно непринудено. Беше нащрек като другите готов за действие. Далеч нагоре по реката астрална проекция на Елора изпълзя на брега. По право в тази форма, тя би трябвало да е абсолютно неоткриваема. Особено като си има предвид вродения и имунитет към магия. Но въпреки това не рискува. Тук няма нищо, съобщи Торн, след като разшири собствения си инсикт. Знам, съгласи се тя. Това е просто. Няма нищо. Не само, че няма животни, доколкото можем да възприемем къде са народите на малката фея. Защо никоя на яда не е съобщила за отравянето на реката? Това е техният дом, Драмхелър, и ние имаме лиевския лорд на малката фея в резиденция във форта, господарят на цялото им кралство. При първия знак за това някой трябваше да дойде и да изкрещи. Няма и дриади, дърветата около нас са кухи, без никакъв дух. Те са просто дърво. Без брауни и спрайтове фей, богарти. Това, което има тук, е това, което виждаме с обикновено зрение. Нищо повече, как искаш да продължиш, е Лора. Тя се усмихна широко душевно, отразена от най-голото изкривяване въгъла на физическата й уста във ваната. Фактът, че той звучеше толкова непринудено и каза с транспаранти, колко наистина е загрижен за нейното благополучие, тя отвърна със същото. Внимателно, старите пако. Тя ги огледа, но не видя нищо необичайно. Какво е толкова специалното в този участък от реката, чудя се, защо ни привлича тук на брега? Не е ли пътят там? попита той. Тя кимна и направи първата си крачка към него, когато астралната му ръка улови ръката й. Шокът беше толкова силен, предупреждението толкова настоятелно, сякаш истинска плът беше влязла в контакт. Изчакайте, не чу нищо, но това не беше изненада. Въпреки засилените и сетива, ушите на Нелуин все още бяха по-остри от дайкини, дори в фантомни тела. Смътно на доста голямо разстояние, тя улови ритмичното стъпване на бутуши, движещи се в бърз военен ритъм, който тя идентифицира като джогинг. Дозина мъже с добър ръст се приближават от към реката. В тъмнината, отделена от пътя както от гора, така и от шубраци, тя никога нямаше дори да зърне непознатите, още по-малко да ги погледне полезно. Но тя остана на мястото си. Торн не беше направил нищо от първото си предупреждение и инстинктът я подтикна да последва примера му. Нов звук се появи като контрапункт на маршируващите крака този на малки камбани, дозина от тях за пекар, общо 13 моделът и штрихът на звъна им казваха на Елора, че са част от нещо, което се носи. Движат се бързо, коментира тя, докато групата се приближава към тях. Бъдете готови да бягате беше отговорът на Торн. И тя имаше разум да ограничи собствения си отговор до сбръчкване на веждите и свиване на устни. Сепнато осъзна, че нощта отново е отихнала около тях. Нищо не наруши внезапно затихналия въздух. Вечерта се раздвижи слаб шум звукът на паланкин, който беше поставен на земята, последван от пулсиране на камбани, когато пътникът му стана от мястото си. Демонстрантите започнаха пеене такова, каквото Елора никога преди не беше чувала ниско и звучно, много по-дълбоко, отколкото някога си е представяла, че човешки глас може да излъчи поразяващи резонанси по сходни срок. Каквото и да носиха мъжете, беше високо и правеше дълги, стабилни крачки, подпъхвайки краката си като стълбове, които никога не можеха да бъдат изместени. Въпреки очевидния риск, Елора промени позицията си, като се придвижи напред от скривалището си и встрани, умишлено прикривайки Торн от поглед, надявайки се, че нейният имунитет към магия ще й помогне. Стратагемата беше разумна, но за съжаление имаше риск непознатият да ги потърси с обикновено зрение. Нейната астрална форма беше също толкова поразителна на външен вид, колкото и физическият и двойник. Дори в тези гъсто засенчени гори, тя се открояваше като фар. Времето се разтегна. Нямаше представа колко дълго е клекнала неподвижно. Напрегната като опънат лък по цялата си изгъната дължина, само че напрежението бе започнало да причинява болка в неосезаемата и форма. Не искаше да мисли как ще се чувства истинското й тяло, когато се върне в него. Единствената незначителна отеха беше, че Торн поне нямаше да я окори за скитанията и, и че той вероятно щеше да бъде също толкова раздразнен. Един единствен пулсиращ чечинг отбеляза раздвижването на непознатия, промяна в огромното му тегло. По някакъв начин тази пауза беше по-лоша от предишната и Алора се радваше, че няма оръжие. Ръка. Изкушението да се втурне списък в битка, за да задоволи желанието си да направи нещо, би било почти неустоимо. След това се разнесе нова каскада от звънчета, шум от отстъпващи стъпки, скърцане на дърво и въже от паланкина, когато носачите отново поеха товара си. Без всякакъв словесен знак или команда, те продължиха пътя си със същия неумолим тръс. За сравнително кратко време те избледняха отвъд слуха на Елора, а не след дълго и отвъд Торн. Той не се отпусна ни най-малко, но дръпна лакътя и назад към реката. Бързо, каза и той. Тихо. Нека се махаме. И бъди по-внимателен отпреди. Предупреди той стон, който го превръщаше в абсолютна заповед. Защото ще трябва да ги подминам на път за вкъщи. Няма ги торн. И повярвай ми, дете, ти не искаш те да се върнат. Какво са те? Баронтес и ако приказките са верни, калибан. Едните са по-малки магиосници, образуващи група около създанието, на което служат. Другият, върховният воин магиосник, умеещ както с омагиосванията, така и с остриетата. Като черната роза, имаш предвид, ако само. Идвам. Бяха изчезнали. Но за изненада и на двамата, тя се дръпна от хватката му и, без да обръща внимание на фантомното скърцане на фантомни стави, замръзнали на място, пристъпи напред от скривалището им, по-близо до пътя. Елора Данан, извика Трън. Нещо се случи тук, Торн. Те стояха на умерена поляна, достъпна от пътя и потока, но притежаваща прилично покритие. Клоните на дървото не започнаха, докато не надвишиха от височина на главата на висок дейкини, което направи местоположението добро за готварски огън. Земята беше мека и глинеста между фантомните и пръсти на краката наскоро беше обърната. Някой е умрял тук, каза тя. Тя се сведе на колене, после на корема си, и спъвайки се по цялата си дължина, сякаш земята беше най-меката пухена легла. За негова чест, Торн запази мълчание, разпознавайки качеството на нейното съобщение, което ясно показваше, че това не е случайно откритие. След това Елора промени малко концентрацията си, разхлабвайки умствените връзки, които я приковаваха към света, и потъна под повърхността му с изключение на плътността на средата и пълната липса на светлина, за нея беше почти същото като плуване под вода. Основната разлика беше, че водата се движеше около нея, докато тя минаваше през нея. Нейните течения и водовъртежи постоянно засягаха курса и, докато земята оставаше относително неподвижна. Тя нямаше да отиде далеч. Всъщност, едва с дължина на тялото, когато протегнатата и ръка се натъкна на друга. Беше мъж, дайкини, здравосложен. Смъртта му го беше хванала неочакван, без да остави следи по тялото му или разпознаване на случващото се по лицето му. От това Елора предположи, че е умрял в съня си. За кратко тя потвърди най-лошите си опасения, че той не е умрял сам. Магисик я водеше по пътя й, осветявайки пътя й по-добре от слънчевата светлина. Телата бяха подредени в редица, по протежение на доста дълъг изкуп, погребани бързо и без церемонии, така че повечето бяха натрупани едно върху друго. Всички бяха съблечени от горните си дрехи и оръжия. Някои свидетелстват за борба, която трябва да е била толкова ожесточена, колкото и в крайна сметка безнадежна. Тогава тя се замисли за съществото, което Торн бе кръстил Калибан, и се зачуди каква роля е изиграло в това клане. Мъжете изглеждаха познати лица и фигури, забелязани за кратко, само с един поглед, достатъчен, за да се регистрира в паметай, но без имена за да ги идентифицира правилно или етикети, които да й кажат кога и къде, докато не попадна на един познат. Фаргал издъхна тя, взирайки се в замъглените му очи и опитвайки се да не забележи ръмженето на устните му или ужасните зейнали рани, белязали крайниците и торса му. Той беше патрулен старшина, опора на полка. Онзи вид войник, който никога не би спечелил награди за държание, чиято униформа рядко издържаше на парада в парад, но който познаваше границата като негов личен резерват. Казано е, че няма по-добър човек, който да стои зад гърба При патрулирането, въпреки че един офицер имаше официално командване, разумните, които наистина си разбираха от работата, се подчиниха на фаргал. За крепостта се шушукаше, че никой, който искаше да запази чертите или зъбите си, не беше достатъчно глупав, за да каже в лицето си, че има смесена кръв, че може да преброи един-трима предшественици отвъд вуала. Тези, които служиха с него, смятаха това за знак на чест и гордост. Обикновено те бяха тези, които водеха обвиненията срещу всички клеветници. Неговите умения, знанията му, кръвта му не го бяха спасили. Или хората му. Очите на Елора горяха от мъка и ярост. И земята около нея трепереше съвсем леко при приближаването на Калибан. Тя се приближи бързо и безшумно, плъзгайки се като змиорка във въздуха, за да се присъедини отново към Драмхелър. Нощта сякаш кънтеше с камбани, казвайки, че калибанът е близо и идва много по-бързо, отколкото би очаквала, като се има предвид обемът му. Неговите носители, баронтите, го обграждаха от двете страни, извивайки се към позицията си като рога на бик. Пътеката към реката все още беше чиста. Ако побързаха, бягството беше възможно. Това беше превъзходен капан. Тя почти падна за него, но Торн улови погледа й, преди да успее да направи крачка, и каза всичко, което трябваше да знае. Тя скочи върху него, притискайки Торн така, както държеше плюшеното си мъче преди лягане, и ги хвърли обратно в земята. Следвайки примера й, Торн обви ръце около шията й и с крака, доколкото можа. Около кръста й, позволявайки й свободата да рита с събрани ръце и крака. Взрив от гняв изгърмя след тях, осезаем за призрачните им форми като лавина и беше необходима голяма част от волята на Торн съчетана с нейната собствена, за да не бъдат отхвърлени от курса им, когато ги застигна. Последва ръка и Елора се помоли да не е само въображение и силна доза страх, която вършеше пръстите си с ногти, докато тя стоеше висока, достатъчно остра, за да откъсне душата от тялото. Тя се държеше далеч от реката, тъй като усещаше, както и Торн, че ще открият някаква мрежа, опъната по цялата и ширина надолу по течението, вероятно повече от една всяка по-фина от предишната, докато не бяха хванати в примка. Тя се чудеше какъв е подходът им и колко рано са били забелязани и с всеки въпрос оценката и за враговете им нарастваше значително. Специалният и афинитет към огъня я доведе безпогрешно до вълна от магма, която си проправяше път. През планетарната мантия, както направиха нейните двойници на водата по повърхността. Тя можеше да измине цялото пътуване през скалата, но този маршрут беше много по-бърз, и част от нея крещеше през цялото време, докато времето беше от съществено значение. Тя се хлъзгаше и плъзгаше по пътя си, следвайки течението на потока надясно, наляво, нагоре и надолу, през цялото време са скорости, които правеха термина главозамайване да изглежда кротък в сравнение с това. Детето в нея внезапно и изненадващо отново се наложи да крещят от наслада от лудата природа на тяхното преминаване. Тя забеляза фар, далеч отгоре и отпред, разпознавайки го като групираните жизнени сили на обитателите на крепостта. Може би имаше момент да се възхити на удивителната комбинация от интензитети и нюанси, която осъзна, че никога не е била виждана преди в този свят, където Дайкини стоеше с фея в обща кауза и общо приятелство и след това трябваше да хвърли всичките си усилия, за да се освободи от торент, преди да бъде пометена по крайместо местоназначението си. За тези в банята нямаше предупреждение. Елора лежеше във ваната с вода, охладена до същата температура като тялото й, Сторн подпрял главата й и двамата едва дишаха. Внезапно тишината беше разкъсана от звука на белите дробове, поглъщащи огромна глътка въздух. Кожата на Елора се изчерви в тъмна и гневна роза под отличителното си сребро. Торн се обърна по същия начин с свирепия прилив на кръв. Водата започна да кипи горещо и тези, които бяха най-близо до ваната, скочиха назад. Люк Джон отчаяно сграбчи Торн, за да го изтръгне, преди Нелвин да може да бъде изгорен. След като Драмхилър е в безопасност, младият мъж веднага се обърна за Елора, но тя вече се освобождаваше от ваната, за да кацне скупчена в далечния ъгъл на стаята, далеч от останалите. Когато Люк Джон се обърна към нея, тя го предупреди с размахване на ръцете си, сякаш все още не можеше да се довери на тялото си, че ще се държи. Излъчваше такава топлина, че водата блесна, за да изпари кожата й. Драмхелър, извика тя, загрижеността й е накара нормално прекъснатия и глас да прозвучи още по-дрезгаво от всякога. Торн, добре ли си? Люк Джон, добре ли е? Добре съм, Елора Данан. Дойде отговорът на Нелуин, подчертан от смях на облегчение. Заслепен, признавам, но иначе добре. Никога не съм правила това с друг, призна тя. Главата му беше обърната под благоприличен ъгъл, Люк Джон протегна роба, която Елора с благодарност се навлече, като я стегна около кръста си и затвори за копчалките на яката. Беше и трудно да погледне и Люк Джон. Внезапно се почувства неудобно, че я е видял гола. Какво направи? Попита Люк Джон и Елора видя, че той се чувства почти същото. Яздил съм огнени бързи, момчето ми каза моторн, възхитен от преживяването, разтърсен от каузата, през недрата на земята, в бягство от създание, което е твърде ужасно, за да се назове. Люк Джон започна да се ухили и да каже, звучи като история, която си заслужава да бъде написана. Когато неговият вълкодав скочи на крака, сякаш бойният токсин, току-що беше издал призив за оръжие. Вярно, че се чуваше тръба, но това беше само за да обяви приближаването на приятелски сили. Какво е това? Попита го Елора, като видя реакцията на котрето. Само на штрек беше отговорът на Люк Джон. По-скоро разузнавателните сили се връщат от горното течение на Каскадел. Преди да довърши изречението си, Елора си проправи път през стаята и излезе през вратата. А хрътката беше по петите й. Беше на втория етаж на хостела, в един от най-добрите им апартаменти и изкачи стълбите по три наведнъж, Хукна навън, за да се озове в противоположния край на военния двор от главната порта. В съзнанието и въображението разкри онова, което все още не можеше да се види. Отряд от 100 кавалеристи, излизащ от линията на дърветата на миля или толкова разстояние от крепостта, приближаващ се в двоен ред, в добър ред, ситуацията беше възможно най-нормална. Тя не направи пауза. По някакъв начин тя намери средствата, за да увеличи скоростта си черпейки от пълните си резерви, без да се интересува от цената, докато спринтираше през разтегнатия двор, пестейки дъх, който не можеше да си позволи в плач след плач пред вратата. Елора Данан изписка протест в едното й ухо. Елегантно облеченото брауни, от което идваше, се мъчеше да купи на рамото й дръжката на подгава на робата й. Едно движение на очите разкри, че Рул язди от дясната й страна. Нямаше нужда да задава въпроси, следващите им думи ги предугаждаха. Ти се движиш бързо, каза Ирул гордо. Ние се движим по-бързо. Скочих на борда, докато минавахте. След това прозвуча малко скандализирано. Дори не забелязах ти. Само защото си бил болен, мислиш, че можеш да забравиш всичко, на което сме те учили. Достатъчно от това ти се луташ самотно, каза Франджан, долавяйки неизказан знак от партньора си. Кара ни да изглеждаме зле, сякаш не можем да изпълняваме правилно задълженията си. Няма значение къде, кога или защо отивате, ние отиваме с вас и това е краят. Не можем да вършим прилична работа като ваши защитници, след като винаги се опитвате да ни изоставите. И така какъв е проблемът, хей! Алармирайте! Изрева тя към караулката, без да обръща внимание на дребните си спътници, затворете портите. Това е трик. Тези ездачи са измамници. Ако стражите са я чули, не са повярвали. Не веднага, някои глави се обърнаха при звука и гледката на нея. Тази слаба, слаба, сребриста фигура, препускаща към портата с вълкодав до нея. Беше кученцето свърши работа, докато надаваше вой, който надигна вратовете на всички. Малцина бяха чували такъв шум, защото много малцина дори сред войниците бяха виждали някога тези великолепни зверове във война. Но всички разпознаха звука, както на фери, така и на дайкини. И като го чуха, рефлексивно се хванаха за оръжие. Хрътката излая за втори път и този път неговият ярък вик беше прият от другите членове на глутницата. Един, после двама, половин дозина, цялото му разширено семейство, някои поеха атаката, за да се присъединят към него, докато други се отдръпнаха, за да образуват втора отбранителна линия, движенията им също толкова целенасочени, колкото и тези на войските, на които служиха. Въпреки, че звуците и действията във форта бяха скрити от външния поглед от масивните му стени, някакъв елемент от главоломния бяг на Елора трябва да се е съобщил на приближаващия патрул, тъй като те пришпориха конете си в галоп, възнамерявайки сега да стигнат до портата като Елора. Младата жена не забави ни най-малко крачка, дори когато няколко от пазачите пристъпиха напред, за да препречат пътя й. Всички с изключение на един тя се измъкна с нелепа лекота, която остави войниците да останат с плоски крака след нея. Последната, жена, беше подложена на проверка на тялото, която я свали мигновено на земята, достатъчно силно на гърба й, за да измести хватката и върху копия Салебарда, дълго колкото елора беше високо, увенчано с извито острие, което го удължи с дължина на ръката. Повечето копия са проектирани като пробождащи оръжия, за да се използват в масирани формации от пехота. Това беше предназначено повече за женска употреба, използвайки ловкост и скорост повече от сурова сила. В обучени ръце беше много като да владееш, ей, меч с удвоен нормален обхват и повече. Може да бъде особено ефективен срещу кавалерия. Елора си спести време и дъх за един последен вик през рамо, защото отказа да забави крачка, дори с крачка. И това беше с гласа, който бе научила в Ангвин, гледайки краля и по-късно в битка, слушайки дъщеря му Анакери. Това беше глас на кралска заповед и да го чуеш означаваше да се подчиниш, инстинктивно, незабавно и без колебани. Затворете портата, извика тя, забелязвайки, че връхлитащите сдачи се бяха разпръснали в груба формация на стрели. Собствените им копия все още бяха изправени, поддържайки измислицата, че са приятелски настроени. Елора, тя държеше през предницата си по диагонал, острието сочеше нагоре и назад над дясното й рамо. Отзад, толкова далече, сякаш крепостта се беше оттеглила до самия хоризонт. Трябва да има такъв късмет. Тя различи закъснелия звук на алармата, извиканите заповеди, суетата на войниците, реагиращи твърде късно на атаката. Някой най-после бе разпознал кавалерийската атака такава, каквато всъщност беше. Тогава Елора изгони от нея всичко, освен това за предстоящата задача. Тя отново посегна към земята, която толкова често я бе крепяла, и освободи още един заряд магма от сърцето си, давайки огън на кръвта и сила на всеки мускул. С предизвикателен рев, тя замахна скопието си към ездача отляво. Той се наведе разумен приятел и острието профуча по край ухото му в чист промах. За съжаление, той не беше предназначената и мишена, когато тя обърна хватката на ръцете си и заби приклада на тоягата си нагоре и настрани в тялото на мъжа, който насочваше острието на атаката. Уловен неочаквано, силният удар го спря на място. Ударът се пренесе надолу под дръжката на копието и в раменете на Елора като директен физически удар. Мислеше, че ръцете й може да изкочат от орбитите. Вместо това, ездачът беше катапултиран от седлото си. Не се замисли за мъжа, когато умишлено бе пропуснала. Той имаше собствени проблеми, както и много от събратята му, тъй като котрето и глутницата му отидоха за коне и ездачи. Тя човек, смесени паника и болка, увенчани срамжене, когато войникът беше нападнат от вълкодавчето на Елора. Навсякъде около нея атаката се разпадна в хаос, Неустоимият импулс на атаката беше нарушен от штракащи челюсти и вдигнати на задните си ръце, ужасени коне. В същото време, браунитата дадоха своя собствен принос, изпускайки стрела след стрела от лъковете си, напълвайки всяка дръжка с тази част от жизнената им сила, достатъчна да ги накара да удрят като тарани. С конете те не бяха толкова груби, избирайки копия, които жилят вместо да удрят, и оставяйки самите животни да се погрижат за останалото, докато реагираха на това, което трябва да се почувства като най-доброто ужилване от пчела. Елора нямаше никаква надежда да спре атаката, дори с помощта на браунитата и кученцето. Шансовете срещу тях бяха просто твърде големи и теренът твърде изгоден за нейните врагове. Вярно. Първата част от атаката беше хвърлена в хаос и инерцията на атаката беше прекъсната. Но тя ангажираше само малка част от общата сила. Останалите бързо се прегрупираха, разпръсквайки се от Елора от двете страни, заобикаляйки я в полза на истинската си цел. Въпреки това беше загубено ценно време. Не много от обективна гледна точка, едва ли повече от минута, но във военно отношение това се оказа фатално забавяне. Стрелците бяха достигнали своите огневи постове на парапета. Големите им дълги лъкове можеха да пробият тисови дръжки с стоманен връх през пластинчетата броня на 100 и повече ярда. Отряд от пехота се оформи в редици пред портата, напредвайки към подкрепата на Елора, готови да пожертват собствения си живот в нейна защита. Но самата порта остана в бесяващо отворена и Алора смрази мисълта, че може би тук е замесено предателство. Тази мисъл беше почти последната й, тъй като неистово въртене назад едва я освободи от дивия меч, люлка, пропусната толкова близо, че мантията й беше разрязана по цялата ширина на корема й. Тя вече замахваше с приклада на копието си, за да разбие мъжа с главата му, когато друга, по-здрава фигура се издигна от земята. Люк Джон изтръгна меча на воена от несъзнателната му хватка и зае позиция в гърба на Елора. Следващите няколко мига бяха и за двамата непрекъснат поток от движение. Подскачане, изплитане, въртене високо, приклякане ниско, Елора използваше копието си, като тояга, като ятаган, чупеше кости, когато трябваше, дърпаше кръв, когато нямаше друг избор. Битката се превърна за нея в нещо като танц, притежаващ собствена грация и убийствена красота, които едновременно я отблъснаха и развълнуваха. Изправена пред бездната на смърта, тя никога не се беше чувствала по-жива, с изкрящи очи и най-безумната усмивка на лицето си. До нея Люк Джон държеше меча си с грубо умение, което подхождаше на външния му вид. Той нямаше да спечели точки в турнир за стил, но никой от враговете му не се доближи с собствените си остриета, докато неговите на свой ред бяха склонни да намират безпогрешно пътя си през техните защити. Прозвуча тръбен звук и земята леко потрепери от внезапния тропот на копита. Зад Елора сблъсъкът на оръжие се засили, когато кавалерията от вътрешността на форта нахлуна пред, за да се присъедини към битката. С тяхното нападение, най-накрая, портите на форт трегаре най-накрая се затвориха. С пристигането им, ходът на битката се обърна за добро. Точно след залез полковникът свика военен съвет. Първоначално Елора имаше. Не искаше да участва в него докато битката пред главната порта се свеждаше до своя неизбежен кървав и брутален край, когато стана ясно, че нападателите нямаха намерение да се предадат, а вместо това бяха решени да продадат живота си възможно най-скъпо, усилията през деня най-накрая я настигнаха. Тя започна да се люлее и трепери, мускулите й губеха способността си да поддържат тежеста на тялото й. Копие, което тя държеше, сякаш не тежеше нищо. Изведнъж стана по-тежко от олово в хватката й. Един от нападателите, виждайки възможност, я атакува само за да бъде заслепен от Луцион. Двамата паднаха в плетеница от крайници и сърцето на Лора подскочи до гърлото и от страх за приятеля й, когато видя колко ясно е надминат. Нападателят вдигна нож и хрътката на люк Джон се блъсна в човека с силата на таран, използвайки мощни рамене и гърди, за да повали война на земята и след това затвори големите си челюсти около главата на мъжа. Едно поклащане беше всичко, от което кучето се нуждаеше, за да прекрати битката, след което хвана люк Джон за челото, за да го завлече близо до мястото, където стоеше Елора. Тя падна на колене до младия мъж, доверявайки се на хрътка и брауни да я пазят, докато се грижеше за люк Джон. Изглеждаше объркано, както без съмнение и тя, но раните му бяха повърхностни. Малко от кръвта, която беше пръскана по кожата и дрехите, беше негова собствена и ударите, които беше получил в битката, го бяха оставили главно с болки и синини. Една форма се движеше между нея и слънцето, но Елора нямаше нужда да види чертите на жената, за да разпознае Хори Банефин. Войнат закрачи в бърз кръг около момичето, на половин дози на крачки от мястото, където коленичи Елора, достатъчно близо, за да предложи прилична защита, достатъчно далеч, за да осигури прилично пространство за маневриране. Жив, чу тя някой да извика с глас, дрезгав от опитите си да бъде чут сред глъчката на краткия и брутален конфликт. Тя не можа да посочи нито лицето, нито името му, но от тона на командването предположи, че е един от офицерите. Полковникът иска затворници, Шандо. Даваме всичко от себе си, Кап, беше отговорът от сержант, когато познаваше. По дяволите, израмжа кори с рядка ярост и по гръбнака на Елора потръпна тръпка при осъзнаването, че гневът на война е насочен към нея. Лейди Кури опита се да каже Люк Джон в защита на Елора, но Кури го прекъсна. Аз не съм дама, сопна се тя. Седни и мълчи. Хори не му даде време за размисъл, нито място за спорове. Преди Люк Джон да се усети, той отново беше на задницата си. Само хрътката му не беше ни най-малко оплашена от яростта на война, но Елора също отбеляза, че кучето винаги гледаше в посоката, противоположна на погледа на Хори, като автоматично покриваше гърба й, тъй като беше на Елора. Съжалявам, започна да казва Елора и след това се прекъсна, защото не беше. Когато Хори се обърна, за да я погледне с поглед, който би накарал Василиск да се гордее, тя срещна погледа на високата жена, без да трепне. По дяволите, отново изръмжа Кори. Какво си мислеше, Елора Данан, да играеш герой така? Видях какво се случва. Трябваше да го спра обичаш да те убиват, момиче. Ако не бях направил нищо и тези нападатели бяха превзели барбака на и портата, щяхме ли да сме по-добре? Това не е смисълът. О, прости ми. Забравих. Аз съм свещената принцеса. Аз съм спасителят на света. Съдбата ми забранява някога да вдигна ръка в собствената си кауза. Не си играй с мен, момиче. Нямаш толкова много късмет, че да можеш да си позволиш да го натискаш толкова и... Да, след кралството на дракона трябва да мислиш повече за последствията от действията си, преди да се отдадеш. Същото се отнася и за теб, Хори Банефин, и за Драмхелър. Ходил ли си в царството на дракона? Попита Люк Джонс глас, едва по-висок от шепот. Гледай си езика, момче, каза му Хори, и твоя работа после се върна при Елора. Това е различно при нас. Не и ако те убият. Слушайте поне веднъж. Става ли? И внимавай на думите ми. Това е моят занаят. Имаш нужда от пролята кръв или от нет живот. Аз съм този, който ще го направи, не ти. Ти не беше тук. Кори игнорира отговора на Елора и вместо това погледна Люк Джон. Нараняваш. Той поклати глава. Не е толкова важно. Тогава на крака. Подайте ръка на Елора Данан. Хръдката също се надигна с тази плавна, безпроблемна, почти течна грация, уникална за неговия вид. Елора мразеше да й обръщат специално внимание, но не можеше да отрече, че също оценяваше помощта. Нямаше нищо гладко без усилие или особено течно в собственото изкачване. Тя се катери на пристъпи, белязана от точкови изблици на болка във всяка става. Беше благодарна за ръката на Люк Джон около кръста й. Въпреки, че бе успяла да преметне своите върху широките му рамене, тя не си правеше иллюзии относно това, колко добре би било, ако започне да пада. След битката войниците от форта бяха заети. Убитите врагове бяха завлечени в общ гроб. Малцината оцелели бяха оковани и поставени под охрана. Въпреки това Хори не рискува. Тя даде на сцената широко място, със себе си и кучето между Елора и техните врагове. Люк Джон беше отговорен не само да й помогне, собствените му очи обходиха полето отвъд, за да не бъдат пропуснати нападатели. Докато вървяха преднамерено към главната порта, Елора забеляза приличен брой войници от Сан Дени сред мъртвите, много малко в ръцете на лечителите и попита за това. Сержантът, който беше чула по-рано Шандо, отговори. Не е много за милост, Ченгвей, каза и той, собственото му поведение също толкова предпазливо и бдително, колкото това на кори, мечът му е отпуснат в ножницата, дясната ръка е близо и е готова, в битка или след това. Ченуи заекна Люк Джон, толкова далеч от дома и в тези планини. Шандо, сигурен ли си? Знаеш си работата, писарю. Аз знам моята. Не бяха нито група за набези, нито група дезертьори, нито ренегати. Продължи той, изпреварвайки следващия въпрос на Люк Джон. Това бяха истински войници, професионалисти. Шандо погледна напред към извисяващите се стени на крепостта и скриви уста, сякаш внезапно бе вкусил нещо отвратително. Ако бяха превзели портата. Начинът по който каза това, не остави никакво съмнение в ума на никого относно последствията. И така, дори с предупреждението и за това, Лора Данан, аз и моята, ние сме по-благодарни, отколкото вие можем да знаем, че това беше почти нещо. Тази скраб. Те са повече като тези фаулери на постров отзад, е, ние сме в рядка битка и това не е грешка. Те имат повече, каза е Лора категорично. Най-добре кажете на полковника. Драмхелър вече го прави, каза Кори. Това е мястото, където и е мястото, леглото. Добре съм, кори, възрази е Лора. Пусния тогава, момче, каза войнат на Люк Джон. Нека я видим да ходи без чужда помощ. Тя ще падне. По дяволите ще го направя, израмжа Лора. Тогава тезата ми е доказана. Ще ти трябва почивката, момиче. Посъветва я нежно Шандо. Всички ще го направим. Начинът по който тази група се бие и той махна с ръка към Цхенгвей, засрамява Майзан ние се противопоставяме на тях, това ще бъде брутален кърв в бизнес. Ще ни трябват всичките ни сили. Внимавайте там! Два маездачи, всеки от които водеше прескачане, вдясно, когато напуснаха портата, едва пропуснаха групата на Елора, когато се отклониха надясно и с гърмежи обиколиха периферията на крепостта, за да пресекат главния път обратно към Сандени. Те бяха куриери, съблечени до минимум от дрехи и екипировка лека варижна риза за защита, меч и ками за оръжие, твърд крак и столова за храна, плюс раница с овес за конете си и леко състезателно седло, доверяващо се на животните си скорост и издръжливост, за да ги пренесете през всяка опасност. Хори изплю глътка прах, докато гледаше как ездачите изчезват около най-отдалечената балюстрада. Само двама ездачи, отбеляза Елора, главно на себе си, и двамата се отправят надолу по реката към Сандени. Тя се изви леко в хватката на Люк Джон, за да позволи на очите си да обхванат обширната гора, която изпълваше гледката и в другата посока, откъдето бяха дошли Ченгвей. Шандо, колко други патрули има? Още четири, най-добрата част от подсилена компания, те не получават предупреждение какво се случва. Заповеди на полковник Милейди. Ето защо той стои под стандарта на Орела, да та прави такива обаждания. Извинете, Лора. Но най-добре е да се върна към задълженията си. Сега стояха в сянката на самата порта, с въоръжени войски от всяка страна. Той не може просто да ги изостави Кури, каза Елора, когато сержантът се отдалечи. Има и други начини за изпращане на съобщения, момиче, каза и войнат. По-бързо и по-сигурно, особено предвид нашите съюзници и обстоятелствата. Полковникът е добър човек, знай си работата. Нека го оставим на това и да те видим безопасно у дома. Елора отказа да признае изтощението си. Ужасният парадокс беше, че тя беше толкова изтощена от умората, че откри, че не може нито да спи, нито да яде. Нервите й все още бяха изтръпнали от свирепия изблик на енергия, който я изтласка през портата, колкото и да се опитваше, не можеше да намери начин да се отпусне. Още по-лошо, самият вкус и аромат на храната, дори на горската яхния, която беше любимата й, я разболяваше. В същото време препятствията пред Съня се трупаха около нея по-високо и по-бързо от снежни преспи в зимна виелица. Бяха издадени заповеди до всички майстори за неячии на крепостта и в рамките на един час военният двор кипеше от работа. Екипи от интенданти се втурнаха през големите подземни складови бункери под крепостта, за да направят изчерпателна инвентаризация на запасите от храна и други припаси на крепостта. Огнищата по край ковашкия ред плъмтяха горещо и силно – докато войниците идваха на смени, за да наточат остриетата си и да поправят бронята си. В същото време десетки форми бяха използвани за изковаване на резервни оръжия за онези, които със сигурност ще бъдат изгубени в хода на предстоящата битка, така че дворът кантеше от постоянния грохот на чукове, закаляващи тази прясно изсечена стомана. Учителите и някои от родителите направиха всичко по силите си, за да успокоят нарастващото безпокойство в твърде много деца. Елора осъзна, че населението на форта от невоюващи лица набъбна почти до пръсване през последните седмици с беженциот. Граничните градове нагоре по реката, докато други работеха в болница, навиване на превръзки и опаковане на комплекти за първа помощ за използване на фронтовата линия. Животновътството представляваше един от най-големите проблеми. Колко ще е необходимо за поддържане на крепостта в случай на обсада колко глави добитък и овце можеха да си позволят защитниците да опазят живи, колко можеха да бъдат заклани и прибрани на склад. Какво да правят с останалите? Имаше война протест от фермери и животновъди срещу пожертването на техните запаси и скъпоценно малко доверие във ваучерите, раздадени в замяна, въпреки че им беше обещана компенсация за загубата им на пълна пазарна стойност. Някои поискаха от полковника да подкара комбинираното стадо надолу по реката и когато той отказа, позовавайки се на необходимостта да задържи всеки биещ се мъж и жена във форта, те поискаха разрешение да вземат самите стадо и семействата им с тях. Полковникът неохотно се присъедини към това искане и сред беженците започна нова серия от трескави приготовления за тръгване на следващата сутрин при ранни зори. Междувременно Елора добави всичките безброй звуци от двора към каталога на своето нещастие. Когато Драмхелър надникна през вратата на стаята си, докато последните къщета външна светлина изчезнаха в мрак през ламелите на прозорците й, Елора наистина изпита облегчение. Какво става? Попита го тя изпод малка планина от пухени възглавници. Полковник Дегерен иска удоволствието от вашата компания, дете. Тя смени позицията си и предизвика скромна лавина от постелки. Видяхте всичко, което направих, каза тя. Може би, но не аз бях този, който алармира. Тя се замисли за момент, стисна замислено устни, и след това започна да се движи към ръба на леглото. Все още беше твърде болезнена и уморена, за да помисли да скочи на крака. Мимоходом тя смътно забеляза Ру на таблото, без да крие, че се забавлява от състоянието й. Докато преглеждаше на й, тя го награди, като изплези език, което го разсмя. Франджан зае елегантна поза върху близката кедрова ракла и посочи спретнато сгънатия плат, който се издигаше до него почти до височината на собствената му глава. Беше каракала, алено бойно на метало на войн от топена вълна, толкова плътно изтъкана, че беше непроницаема за елементите като мушема. Този очевидно беше направен за Елора от брълнитета, техните пръсти, толкова пъргави и талантливи си и конец, колкото и скирка, спечелвайки им известност като шивачи, съответстващи на славата им на кръци и портмонета. Въпреки, че тежеше пословичния тон, той висеше с изненадващо удобство на раменете й, изрязан толкова превъзходно, че за копчалката му не трябваше да се затваря, за да остане закотвена на място. Надминахте себе си, момчета мой, направи им комплимент тя. Чувствам се вкусно. Такането е пронизано с железен плат, каза и Франджан. Не е толкова силен като чистата тъкан или стоманената поща, но ще отклони своя дял от атаките, със сигурност е по-лесно за носене. Елора притисна на металото плътно към тялото си върху нощницата си и се канеше да нахлузи краката си в подплатени бутуши, когато погледна нагоре към Торн. Мога ли поне да се представя добре? Той се усмихна. Мисля, че можем да си позволим времето. Тя си позволи половин час за промяната, не защото искаше да накара полковника да чака, а защото искаше да направи правилното впечатление на него и офицерите му. Тя избра да носи половер вместо панталон, защото намерението й беше да се оттегли в леглото, веднага щом той приключи с нея. Ключът беше гореща вана с пара и сесия с четка за почистване, която остави кожата й чиста да изтръпне. За щастие късо подстриганата й коса, която благодарение на магиосничеството на измамника бе станала абсолютно черна на цвят, тъй като кожата й беше най-чистото сребро, беше лесно управлявана. Съветът беше в кабинета на полковника – всички столове бяха прибрани и бюрото му беше покрито с доста големи карти. Около него се струпаха неговият боен штаб, старши офицери, старши подофицери, началникът на скаутите, хирургът, главният интендант, главният оръжейник, плюс представители на цивилните жители и най-важното на народа, на Вуала, които се бяха съюзили с дайкини от Сандени и те посрещнаха пристигането на Елора с смесица от емоции и отговори. Сред офицерите на дейкини презрение и един два случая на уволнение, ако не и директна враждебност. Каквато и да е нейната титла и репутация, те я смятаха за нещо повече от едно момиче, което нямаше много какво да предложи на своите разсъждения. Сержантите я познаваха по-добре. Шандо изви устни в това, което мина с него, за да се усмихне за добре дошъл. Тирел, Лешският лорд на кралството на малките феи, беше по-отворен със собствения си поздрав. Приближи се за да я прегърне с прегръдка, която я остави почти без дъх. Ранулф Дегерин беше по-здържан и предпазлив и в двете отношения и Елора в този момент разбра защо хората му го уважаваха. Каквито и да са чувствата му, той ги запази превъзходно маскирани, като посочи място за нея и Драмхелър срещу него на масата. Въздухът в стаята беше плътен, твърде много хора, твърде много вълнение и макар малци на тук да го признаят, твърде много страх. Имаше само шепа свещи, забеляза Елора, по-голямата част от светлината, осигурена от феерични глобуси, сфери от чист кристал, които светеха, когато се заредят в сърцето от докосването на магия. Атмосферата беше наелектризирана от напрежение, като небето следни светкавици в началото на буря. Самият Дегерен беше свръхспокойният център на тази нарастваща буря. Той беше от типа мъж, който повечето хора наричаха компактен, защото ако го опишат като нисък, което беше, Стоейки в цял ръст по-добре до рамото на Елора Данан, със сигурност щеше да предизвика битка. По същата логика, всяка подобна битка, той със сигурност щеше да спечели, защото всеки аспект от тялото му излъчваше здравина и сила, сякаш някой беше излял ствола на дъб в човешка форма и го пусна да се разхожда по света. Брадата му и онова, което беше останало от косата му, бяха с цвета на въглен, съвсем леко поръсени с сняг, а очите му също бяха тъмни беше служил на републиката в продължение на 30 години и докато беше тежък този дълг. Изписани незаличимо на лицето му, те бяха смекчени от еднакво дълбоки бръчки на смях и добро настроение. От Шандо Елора беше научила, че хората му ще го последват навсякъде, сигурни във вярата, че ако има начин да ги върне безопасно от дома, той със сигурност ще го намери. В същото време много мълцина се смятаха за достатъчно арогантни или глупави, за да се изправят срещу него заради игра на късмет или стратегия. Той беше човек, който обичаше да печели и беше много добър в това. От името на Република Сандени, тихо каза полковник Дегерен. Пожелавам ви добре дошла Елора Данан във форт Трегаре. Въпреки че, доколкото си спомням, това не е първият път, когато ни удостоявате с присъствието си. Тя се изчерви. Приливът на кръв докосна сребристите и черти с най-бледа нотка на роза, връщайки спомена назад за няколко оскъдни месеца към нощите, които прекара тук в компанията на Трубадур на име Дюгуей Фаралорн. Чрез него тя бе открила в себе си способността да пее и чрез тези песни да вдъхнови силни емоции у публиката си. Като мнозина, които познаваше, Дюгуей се оказа много повече, отколкото изглеждаше. Той изобщо не беше човек, а неземно същество с трансцендентна сила, Наречено властелинът на танца, което се бе опитало да я спечели на своя страна като свой вечен партньор. Вместо това, тя беше тази, която спечели сърцето му и в резултат на това в кралството на дракона той се пожертва, за да спаси нея и нейните спътници. Беше мило от ваша страна да си спомните, полковник, отвърна тя. Нищо подобно. Беше доста забележително изпълнение. Струва ми се, че е ограничено от суматохата пред главната ни порта, която включваше и вас, и малко майзан завърши тя. И тогава, както и сега, сме ви длъжници. Как мога да помогна? Тя не усети, че се улюлява и едва забеляза отговорното движение на ръката от Дегерин. Главно се занимаваше да потисне внезапна силна и неочаквана прозявка. Миг по-късно един санитар се приближи зад нея с предизборния стол в ръка. С благодарност тя се отпусна на кожената седалка и придърпа на металото си по-плътно около себе си, Ясно осъзнавайки колко болнава трябва да изглежда на другите. Тя срещна погледа на Торн, напрегнат и загрижен, и успя да се ухили криво. По-уморена, отколкото си мислех, каза тя. Едва ли е изненада, отговори той, като си има предвид. В такъв случай, каза полковникът, ще бъдем кратки. Той сложи двата си юмрука на масата и се облегна върху тях, като насочи вниманието си първо към картите, после към Елора. Той не поиска нейното собствено рецитиране на събитията. Вместо това, той я погледна изпод тъмните си вежди, напомняйки измощаващо за планински вълк, и попита просто – колко? Тя си пое въздух, за да успокои мислите си. Отговор изкочи на върха на езика й, но тя го задържа известно време, оставяйки тялото си да се извие към облегалката на стола, докато обмисляше какво иска да каже. Някои от служителите смятаха, че тя проявява неуважение. Тя не се интересуваше. Тя се връщаше към земята, протягайки ръка надолу с онази част от духа си, която резонираше най-силно със света под нея, усещайки отново стъпката на безброй крака по повърхността му. Тя премигна веднъж, два пъти възстанови позата си. «Ако убиете сто от тях», каза тя, «за всеки един от нас в тези стени, и цивилен, мъж, жена, дете, дайкини и вуал-фолк, те едва ли ще забележат загубата? Може би хиляда може да ги накарат да спрат». Нищо по-малко, невъзможно, сопна се един от полицаите. Кой би могъл да събере такава сила? Единственото нещо, което никога не е липсвало над Хенгвей, отвърна полковникът, е работна сила. Но да марширува армия през тези планини, полковник, те сами трябваше да прекосят стълбите към рая. Явно са намерили начин, лейтенант. Но да доведеш такава сила до толкова незабелязана, попита друг. През последните месеци границата беше доста пуста каза началникът на скаутите, слаб, лаконичен мъж, чието облекло беше също толкова индивидуално, колкото и маниерът му, произволна комбинация от военна униформа и еленова кожа. От всички той беше единственият, който носеше дълга коса, събрана на опашка по същия начин, по който Рул носеше своята и хваната с подобна закопчалка. Нападателна група, разбирам, минава по край нашите патрули. Това е армия. Не се изплъзвай от нищо, кап изръмжа Шандо. Прелетях точно над патрула, който ги намери. Какво искате да кажете, първи сержант, подкани го полковникът. Толкова много не са били начинаещи, сър, никой от тях. Бяха добра войска, добре водени. Те познаваха терена, познаваха проблемите. Те имаха опит да се борят с като нас, което означава да и кини и по-специално с майзан и с такива като тях. Той посочи с палец Тирел. Не означава неуважение, височество, Нищо не е взето първи сержант, каза суверенът на феята в знак на потвърждение. И така, как така умряха толкова бързо. Нито един от тях не успя да се освободи. Има по-смущаващо значение, намеси се Торн. Първоначално нашите врагове тук бяха ренегатски сили на кралството на Великата фея. Малката фея се състоеше от онези раси сред народа на Вуала, които живееха главно в света, от страната на Вуала от Дайкини. Фей, спрайтове, богарти, тролове, огри, Никсите и пиксита, наяди и дриади, нелуини като Торн Драмхелър и разбира се, брауни, за да назовем само някои от тях. Народите на Грейтър Фаери живееха на различно ниво на съществуване. Светът беше някое място, което те избраха да посетят и много рядко никога не беше техен дом. Вследствие на това, продължи той, и благодарение на Съюза ни Стирел и неговия народ. Всички патрули на Сандени трябваше да включват представители на Малката Фея, за да предупреждават своите спътници, дайкини, за всяка магическа атака и да осигурят по-сигурно и ефикасно средство за комуникация с централата. Той погледна към Тирел. Предполагам, че не си почувствал нищо нередно в този случай. Тирел бавно поклати глава. Тази мисъл не му беше хрумнала. И така, каза Торн, като сложи точка на размишленията си. Техните сили са тайни, както и временни. Нещо повече. Те имат средствата да пазят делата си близо и добре скрити. Колко дълго? Попита полковник Дегерен Камелора, но един от служителите му отговори. Откъде момичето и майстор Драмхелър срещнаха патрула? Попита той един от тях. Карти, за да сте сигурни по-добре от седмица. Вероятно дори по-близо до две седмици. Достатъчно време за подготовка, подходяща защита и евентуално извеждане на подкрепление. Един ден, категорично възрази Лора. «Не повече от две. Това е наша работа, млада жено», каза офицерът, който току-що беше говорил. Елора се почувства така, сякаш е била хвърлена в магазина на Сътлъра и е казано да напълни ръцете си с запаси. Като и беше дадена оскъдна минута, за да сграбчи всичко, което можеше да носи, тя се вкопчваше в идеи с бясна скорост, доверявайки се на инстинкта си да я води, докато изразяваше мислите си, без дори и най-малкия момент да оцени това, което казваше. Когато беше във форта за първи път, беше прекарала много вечери, слушайки внимателно полковника и офицерите му, които си почиваха след вечеря. Не забелязаха прислужничката, която се рееше в сенките, винаги готова с виното, докато разговаряха за стратегия и тактика до края на деня. Сега тя подложи на изпитание всичките знания, които бе събрала от него, Драмхелър, Кори и други по пътя на живота си. Стотина мъже. Колкото и да са опитни, не могат да задържат главната порта на тази крепост за една седмица. Дори и да го подпалят, както и стената, тази седмица е повече от достатъчно време за извършване на ремонт. Вярно, призна тя. Основната част от армията Ченгвей е по-назад. Няма начин да скриете протектора на толкова много крака, особено когато се приближат. Но поставете сила между тях, подходящ полк, най-много тежка кавалерия и това е съвсем различна игра. Магиосничеството ти казва всичко това, момиче, присмя се офицерът. Моят разум, почти каза тя, но за щастие успя да прегризе отговора си. Няма магиосничество. Да предположим, че атаката на командосите се е оказала успешна, продължи да излага аргументите си Алора, игнориране на прекъсването. Веднага сме в активна отбрана, бийки се отчаяно, за да си върнем позициите, които вече са изгубени, или да поправим това, което е било разрушено. Толкова сме обхванати от една заплаха, защото вярваме, че знаем колко далеч е основното тяло и колко време вероятно ни дава, че нямаме ресурси, които да отделим срещу друга. Дори и да победим втората ударна сила, ние сме загубили войски и оборудване и особено време, което не може да бъде заменено. Когато дойде финалната атака, ние ще бъдем много по-слаби. Погледът и срещна този на полковника и намери потвърждение на нейния анализ. Беше стигнал до същото заключение, беше влязал с него в стаята преди часове. Беше я довел тук, беше я поканил да изрази мнението си, като тест за собствените и способности. Твоят отговор е Лора Данан, попита я той. Както за заплахата на Ченуей, осъзна тя, така и за косвеното предизвикателство на неговия офицер. Тя свира мене, стисна устни. Честно казано, призна тя, Нямам представа. Както казвате, каза тя на полицая. Това е ваша работа. Току-що започнах да уча за наята. Тя очевидно удари правилната нотка на уважение и разкаяние, защото настроението сред офицерите се поуспокои малко. Преди обаче да се чувстват твърде комфортно със себе си, техният командир хвърли на пух и прах презумпциите им. Случи се така, каза той, стратегическият и тактически анализ на свещената принцеса съвпадат с моя собствен. Използването на нейната титла беше преднамерено и преднамерено, за да напомни на служителите си за правилното и място в схемата на нещата, което стоеше много по-високо от тяхното собствено. Само идиот изхвърля сила от такъв калибър без цел. И каквото и да мислим за този командир Ченгвей, той не е идиот. Доказателство за това е фактът, че изобщо е успял да премине стълбите към рая. Вярвам, че можем да очакваме сериозно нападение по всяко време. Предайте този сигнал на наблюдателните кули. Всеки, който спи на поста си, най-добре да се моли Чанвей да му пререже гърлото, защото гарантирам, че ще го накарам да пожелая никога да не се е раждал. Единственото ни предимство е, че тази втора сила не трябва да разполага с много обсадно оборудване. Мостове за прехвърляне на рова, стълби за стената, тарани за портите. Това трябва да е степента му. Всичко повече ще ги забави твърде много. Така че за щастие, няма катапулти с размери, няма двигатели, няма штурмови кули. Те ще дойдат по-късно. И когато тази основна сила на Цхенгвей наистина пристигне, искам те да трябва да стигнат до нашите стени през Килим от собствените си мъртви. Това беше трезва реч и мрачна група, която не след дълго се разби, за да продължи подготовката за отбраната на крепостта. Само четирима останаха с полковника, докато той оставяше чаши на масата и отваряше бюфета си за бутилка прекрасен коняк и своя хюмидор от пури. С излъчване на традиция де Герен наля на всеки от тях Шандо, Тирал, Торн и Елора подвоен напрасник. После вдигна собствената си чаша и макар да гледаше към тях, погледът му обхващаше много повече от тази стая и онези вътре. «Мога да поискам по-добри коефициенти», каза той, но не и другари очите му се обърнаха към Елора и тя се изправи на крака и със сигурност не е по-добра кауза. За мен е едновременно чест и висока привилегия да стоя до вас, лейди. И той докосна леко ръба на чашата си до нейния, кристалът прозвуча чиста, звучна нотка при контакта. И до вас, приятели мои. Шандо пресуши чашата си на една глътка, след което се оттегли, търсейки обежище от емоциите на момента на задълженията си, като първи сержант от полка. Моите хора вече са на работа, каза Тирел на полковника на сутринта нашите врагове ще имат по-лесно време да прекусят тресавище, отколкото полето отвъд рова. Елора поклати глава, наслаждавайки се на опияняващия аромат на коняка, който обгареше пламъците и по езика и надолу по гърлото. Беше малко като поглъщане на огнен дракон и тя трябваше да се сдържи от пристъп на кикот. До обяд, каза тя, земята ще изсъхне до кости – Скалибан и неговите домашни любимци, чудовища, които чакат някой от вашите хора, достатъчно глупави да се осмелят да се опитат да възобновят магиите. Ще стигнат ли толкова далеч, полковник, без да са подготвени за всяка непредвидена ситуация? Те са методичен народ, Хенгви, те бяха най-старата империя в света на дайкини и най-арогантната раса. Те доминираха в източната половина на континента и ако не беше присъствието на Сандени, отдавна щяха да изпълнят явното си предназначение и да прокарат границите си до брега на залеза. Твърде често през последните дни Нов Каган претендираше за нефритения дворец в имперската столица на Дайдо и продължаваше да забравя уроците от историята или вярваше, че е достатъчно брилянтен, за да ги преодолее. Още веднъж армиите щяха да последват слънцето, и едно ново поколение щеше да прекара най-доброто и най-умното си в планинските равнини преди Сандени, докато републиката освещаваше свободата си с кръв. С възхода на Ангвин на Запад беше постигнат баланс на силите на целия континент. Сандени вече не стоеше сам и и сякаш откри стойността на съвместното съществуване. За съжаление обаче, старите омрази умират най-трудно от всички и внезапното падане на Ангвин в ръцете на измамника създаде политически и военен вакуум който Цхенгви очевидно беше намерил за неустоим. С натиска на Майзан от страната на каскадел на стената. Това трябва да е изглеждало идеалната възможност да се хване републиката между челюстите на монументална лешникотрошачка, особено като се има предвид тяхното презрително. Мнение на Майзан, за когото разузнавателните доклади казват, че Чанвей смятат прерийните номади, варвари, които ще се окажат враг с минимални последствия. В това отношение Цхенгви ги чакаше груба изненада но това осъзнаване не беше много утешително за защитниците на Форт Трегаре. Непременно височество. Завърши да Герен на Тирал. Направете всичко възможно, но, както казва свещената принцеса, дръжте народа си в стените, когато врагът пристигне. Наистина ли е калибанът, Драмхелър? Попита Тирал Торн. През всичките си години не съм усещал никакви следи от краката му на земята. По право, според легендата, не трябва, Подобно на демон Калибанът, излиза отвъд границите на дванадесете царства. Подобно на демоните, цената на неговото призоваване е. Гласът на Драмхелър заглъхна, думите му бяха недостатъчни, за да обхванат ужаса на въображението му. Какво е? Попита е Лора. Преди това никога не бях чувал за чудовището. Това е име, което рядко се споменава отвърна Торн. От страх, че може да чуе и да отговори на повикването. Убива онези, които работят с магия. И взема силата им за своя. Следователно, Баронтес пътува със собствен магиоснически кръг. Някои приказки го наричат единственият враг, предизвикващ уважение и вероятно дори страх от малевой. Други казват, че е тяхно създание. За едно нещо всички истории са съгласни, никой, който някога се е изправил срещу Калибан в битка, не е оцелял, за да разкаже историята. Как го убиваш? попита полковникът. Торн изглеждаше изгубен. Не знам, каза той. Може ли да бъде убито? Зачуди се Тирал на глас, за да получи същия отговор. Не знам, полковник попита Лора. Какво ще кажете за жените и децата? Трябва да има нещо, което можем да направим за тях. Дегерен поклати глава. Ще ти кажа какво казах на фермерите и стопаните по-рано днес, момиче. Не мога да отделя войски за ескорт обратно до Сандени. Дори и да можех, времето е твърде кратко. Кавалерията на Ченгвей бързо щеше да ги хване на открития път. Съжалявам, след това нямаше какво повече да се каже, така че Елора си тръгна. Люк Джон чакаше на верандата заедно с кучето си. Без предисловие, без дори дума, Елора се притисна към него, притискайки го възможно най-близо в яростна преграда, която колкото по-дълго продължаваше, толкова по-малко искаше да свърши. Младият мъж отначало не знаеше какво да прави с ръцете си. Голата декларация на чувствата и е го стресна. Отначало го лиши от способността да отговори. Първоначалното му докосване беше много по-нежно, въпреки че собствената й сила го накара да ахне. Кръглата й фигура беше измамна, маскиращи мускули, за които той подозираше, че могат да го вдигнат от краката му без особено усилие. Нямаше гъвкавост към нея, когато собствената му хватка се стегна. Може и да е била излята от чистия метал, на който толкова много приличаше. За разлика от това, всеки дъх изпълваше главата му с аромата й. Мек парфюм от сапуните, използвани в нейната баня. Чист, брулен от вятъра кичур на косата й, който му напомни за високопланински гори в свеж пролетен ден с бриз, който се развява сред дърветата. Основен вкус, който беше уникално нейн собствен и който той знаеше, че никога няма да забрави. Не може да е толкова лошо, каза той като отеха, след това, което изглеждаше като неприлично дълго време. Не, не може, съгласи се тя с приглушен глас на покритото му с на рамо. После се отдръпна, прекъсвайки хватката му върху нея, сякаш не беше нищо, и когато заговори отново, и очите, и гласът ти бяха преследвани. Но е така, каза тя. И тя му каза защо. Имате нужда от сън, препоръча той, докато вървяха ръка за ръка през комплекса. Имах своя дял и повече. Имаш нужда от храна? Ядох. Ще се оправя, Люк Джон. Не мислех, че ще те видя отново толкова скоро. Просто съжалявам за обстоятелствата. Тя издаде лека въздишка и изтърка твърдата мръсотия на парадния плац, свърха на бутуше си. Има моменти, в които наистина ми се иска бедствието да не ме следва толкова близо. Цхенгвей не дойде тази нощ. Нито следващата и Елора започна да чува мърморена из цялата крепост, че е подала фалшива тревога. Въпреки, че нито един от тези коментари не дойде от никой от гарнизона. Сред войниците имаше дълбока и продължителна ярост от начина, по който нападателите бяха опозорили убития патрул, използвайки униформите им. Разочарованието тук идваше от очакването врагът да направи следващия ход, когато всяко желание на тези горди, професионални войници, беше да грабнат инициативата и да отнесат битката на своя враг. Цивилните жители на форта, беженците, бързо започнаха да се дразнят от строгия военен режим на Дагуерин. Той се подготвяше за обсада, която се съмняваха, че ще дойде. Някои дори се присмиваха на доклада и за самата основна сила, спекулирайки, че нападателите, които са атакували крепостта, не са нищо повече от това, което изглеждат – група от прекалено амбициозни ренегати. Изглежда нямаше значение, че всички решения бяха на полковника възоснова на собствената му оценка на ситуацията. Някак си изглеждаше по-естествено да се хвърля цялата вина върху свещената принцеса. В резултат на това Елора остана до голяма степен на себе си. Тя се натъпка до пръсване, търкайки храна като гладен вълк, докато се втурваше да възстановява силите си след треската и заспа. Отново и отново през деня тя хвърляше съзнанието си в земята, търсейки някакъв признак за приближаващия Ченгвей, само за да намери зловеща и нехарактерна тишина. Когато тя докладва за преживяното на Торн най-доброто описание, което и хрумва, е заслухова мъгла, която заглушава звука по начина, по който неговият двойник заглушава зрението. Никога не беше изпитвала подобно и въпреки, че нямаше осезаеми доказателства в подкрепа на твърдението си, беше сигурна, че присъствието му е едновременно изкуствено и злонамерено. В същото време, тя никога не позволяваше на духовното си аз да се отклони твърде далеч, нито да се скита свободно от физическото си тяло твърде дълго. Спомни си колко близо беше калибанът да я хване. Тя не искаше да му даде дори призрака на друг шанс. През деня най-често я намираха с Люк Джон. Като старши чирак писар, неговото място беше да присъства на всякакви срещи и конференции, на които господарят му не можеше да присъства, да прави изчерпателен запис на случилото се и, ако е необходимо, да съставя всякакви писма. Имаше ясна, четлива и бърза ръка, така че беше търсен почти толкова, колкото и господарят му. Той също така е служил в местната милиция и докато все още е бил сред по-младшите офицери, войските му са започнали да разчитат на него, да му се доверяват. Преценка по начина, по който те правеха старите активисти сред тях. Той се усмихна, когато Елора посочи това. Човек израства тук, в пустоща по край границата. Каза той, да учиш бързо и да учиш добре е въпрос на оцеляване. Оставам близо до господаря си, за да науча занаята му, което смятам за свое истинско призвание. Гледам как Шандо и полковник Дегерен и лорд Тирел подобряват уменията ми при техните. Предпочитам едното, имам нужда от друго – оцеляване. Надминава альтернативата, не мислиш ли? Надявам се, че греша, каза тя. След това по лицето и тона се появи мрачност. Иска ми се. Започна тя, но гласът и заглъхна. Не всички ние. Повтори Люк Джонс въздишка, променяйки позицията си върху дънера – който използваха като седалка, в напразен опит да се настани малко по-удобно. Бяха облечени много еднакво в железен плат и картича кожа, вълна и кожа, здрави ботуши и подплатени палта. Носеше желязна броня, нейната беше метална, изкована от нелвин, поставена между два слоя кожа. Така че да позволява достатъчна свобода на движение, но и да осигурява добра защита. Туниката й беше плячка от победата, взета от майзанска магиосница с която се биеше, отсветена в тъмно бордо, която предпочиташе, но кроена в стил, който смяташе за твърде смел. Прилягаше плътно като корсет на благородна дама, показвайки добре фигурата й, особено след като тя изглежда не се нуждаеше от тежките половери, които топляха всички останали. Имаше къса пола, която покриваше четала и задните части и беше сцепки от двете страни до талията. С голи крака, Дизайнът би бил скандален, но Елора носеше панталони, които с течение на времето и с помощта на пъргавите пръсти на Браунитата и с ръчното ръкоделие бяха започнали да й пасват като втора кожа. Туниката можеше да се затвори на яката, но беше по-естествено носена отворена, достатъчно, за да загатне за кухината между гърдите на Елора. Реверите се издигаха в елегантен пламък, достояща яка, която обгръщаше тила и подсилена, за да я предпази от всякакви удари сляпо било то с острие или тояга. Дългите ръкави бяха тесни, предназначени за битка, цялостното впечатление от ансамбъла трябваше да предаде човек с опасна красота, способен да убива и да омагиосва. Около кръста на младата жена имаше колан от износена кожа, дебел три пръста, от който висяха нейните пътни чанти и празна закачалка за меч. Елора беше сръчна и с двете ръце, но предпочиташе да окачи основното си острие, като повечето хора, затегляне с дясна ръка. По този начин, беше я научил Хори Банефин. Всеки опонент щеше да има по-малка вероятност да забележи атака от еднакво квалифицираната лява страна. За тази цел, тя носеше кама поставена в ножницата на гърба на колана си, плюс един в ножница от дясно и последният пъхнат в десния и бутуш. Всичко друго, от което се нуждаеше, тя или импровизираше от всичко, което й беше под ръка, или черпеше от турбичките си. Люк Джон беше също толкова страхотно облечен, без магическите турбички, само за качалката му държеше широк меч. Къде е онзи трубадур, с когото беше? Попита той, след като огледа двора известно време. До е Фаралорн имаш предвид. Да. Начинът по който той гледаше и се държеше, разбрах. Добре, знаете ли. Тя плъзна очи към него под клепачи, които внезапно се свиха до цепки. Той беше мой спътник, Люк Джон. Това е дума с многобройни значения. Какво трябва да означава това? Сопна се тя отбранително. Той беше приятел. Той ме научи на занаята си. Той умря. За мен не исках да се обидя, Елора Данан. Въпросът беше обиден, мастер Люк Джон. Обиден съм. С всяка реплика тя правеше огромна крачка назад към момичето, което беше разглезено. Гнило сред живот на разглезен лукс в кралския двор на Ангвин. За миг момичето отново се превърна във всеки сантиметър имперска принцеса гордостта и арогантността, се развяваха от нея като голямото бойно на метало, което носеше толкова добре. За негова чест, Люк Джон не трепна от погледа и когато тя стана, за да си тръгне, той я хвана за ръката, за да я спре. Рефлексът на Елора беше да прекъсне хватката му, но Люк Джон не го пусна. За негово очудване, когато тя се отдръпна, той се оказа дръпнат на крака от сила, която вероятно надминаваше неговата собствена, въпреки че имаше предимство пред нея по височина и обем. Съжалявам, каза той просто и директно, когато действието й ги изправи лице в лице. Той беше приятел. Повтори тя, няма много. Не е безопасно, завърши тя, без да си направи труда да прикрие нотка на горчивина, примесена с искрена ярост. Някой казва ли ти, е, Елора Данан, че си заслужаваш риска. Ръцете им бяха голи въпреки хладина на планините, и когато той я хвана за върховете на пръстите, най-мимолетното докосване, трепет прониза дълбоко сърцето й. Целият дъх излезе от нея с ужас, сякаш беше ударена в корема, и за безкраен момент тя забрави нуждата да вдигне друг. Тя премигна бързо, фокусирайки погледа си надолу към ръцете си, сбърчи вежди в умерено объркване, за да ги открие, че и двете са стиснати в юмруци, обърнати навътре, закриляйки туниката й не беше ядосана или готова за битка, по-скоро като току-що докоснала повърхността на гореща печка и се опитваше да се предпази от изгаряне. Кожата изтръпваше, настръхна от главата до петите. Тъй като не можеше да измисли нищо друго, което да направи, което при тези обстоятелства беше дори малко безопасно. Елора се протегна и хвана люк, Джон за кръста придърпа го към себе си в тясна прегръдка, отпусна буза на рамото му, докато равновесието се възвърне, и тя можеше да разбере какво следва. Той изглеждаше също толкова объркан, защото тя усети повече от малко колебание преди собствените му ръце да се обгърнат през раменете й. Усети го как се протегна към главата й, може би за да я погали по косата и беше ужасно объркана, когато той размисли, внезапно жадувайки за още едно докосване, но въпреки това благодарна за дискретността му. Бъди приятел, пожела тя мълчаливо, моля те, бъди мой приятел. И за сега нищо повече. Беше много по-малко, отколкото желаеше, но много повече, отколкото можеше да понесе. Как е вашия Господар? Попита тя, търсейки убежище в нещо, което се надяваше да е безобидна любезност. Почти същото, той се засмя. Доста като твоя, а неговата библиотека. Дори с всички скорошни проблеми, той успя да се здобие с някои нови томове. Като колекция, това е нищо в сравнение с Великия Тенком в Сандани. Но съдържа своя дял от изненади. Мога ли да видя? Внезапно попита тя. Той дръпна глава назад, за да погледне лицето й. Няма проблем. Какво търсиш? Чудеше се Люк Джон, докато Елора обикаляше осемстранната стая. Щеше да е по-високо от стените на самата крепост, ако основният етаж беше разположен на нивото на земята, вместо на 20 фута по-надолу. Оформлението на библиотеката съвпадаше с основните точки на компас. Основните стени на север и юг и на изток и запад. Имаше два входа, един на третото ниво на рафтовете от кабинета на главния писар и друг, до който можеше да се стигне, като се слезе до мазетата на къщата. Конструкцията беше от древен камък и сечени гранитни парчета, толкова превъзходно издялани и залепени на място, че никакви пукнатини не помрачиха шева, дори след като минаха толкова много, много години. Интересното е, че в някакъв момент, много преди пристигането на сегашния обитател, Екстериорът на библиотеката е бил покрит с дъски, за да съответства на останалата част от крепостта. За външен наблюдател сградата изглеждаше удивително обикновена. Знание. Тайните на сътворението. Моето творение. Моята цел. Тя погали дланта на лявата си ръка по парапета на балкона, като в същото време протегна ръка, за да постави дясната си върху камъка. Тук има сила, каза тя, имайки предвид магия. Книгите, призна Люк Джон. Има желязо в скалата. Някои други неща в Хоросана. Всички те служат да поддържат ред тук, да правят томовете безопасни за боравене и четене. Лордс, имахте предвид? Попита тя, докато си мислеше. Това е част от всичко, да. Но има и нещо друго, повече от книгите. Да, чудя се какво прави това място толкова специално. Искам да кажа, от възрастта на камъка става ясно, че самата кула е била тук. По-стара крепост, това е факт. Това беше тук когато първите Финдърс и Трапърс се изкачиха от апартамента. Сорт, а стана естествено убежище. От стихиите имаш предвид. Само от части. Да фолк, vale те дават това място справедливо. Сега няма да видите нито един съединител на лорд Тирел да се доближава на десетина крачки от мястото, където се намираме. Защо? Отделенията държат ли ги на страна? Младият писар свира мене. Затова Алора по-добре е да разпиташ лорд Драмхелър и колкото е вероятно да получиш отговор, който не е отговор. Той стана твърде добър в прикриването. Не е страх, ако това питам. Какво държи Вейл Фолк на разстояние? Най-малкото никога не ми е изглеждало. Уважение е това, което бих казал, същото, което бихме показали на свята земя. Хем ме, ме, ме Люк Джон, попита тя, като се завъртя бавно наоколо, за да обхване цялата кула и нейното съдържание. Има ли нещо тук, което се отнася до... Мислите и думите се спънаха една в друга, неохотни да дадат глас на сърдоничен, ненаситен образ, който преследва нейното минало и преследва нейното настояще. Това, което никога не се назовава, завърши той вместо нея и тя кимна. До самия връх и той посочи с брадичка към най-горния балкон, точно под кръглия капандур от шлифован призматичен планински кристал. Бих предположила, че такива неща ще бъдат заровени дълбоко, отбеляза тя докато се изкачваше по стъпалата и сечени в стената, като забеляза, че библиотеката по същество е била присъдена върху вече съществуващ дизайн. Дървените балкони бяха положени върху первази, които вече бяха поставени. Не беше добавено нищо за постоянство. В камъка не бяха направени белези дори за закрепване на библиотеките, а тя подозираше, че никой не може. Погрешно мислене беше неговият отговор. Въпреки нарастващата раздяла между тях, докато тя се изкачваше, някакъв трик на акустиката създаде впечатлението, че Люк Джон е близо до нея, позволявайки им да продължат да разговарят с нормални тонове на гласа. Това, че е близо до земята, никога не знаеш какво може да усети да вкуси, какво има вътре и след това да се обади, да гледа да си уреди сметки или да направи костите си, или да предизвика лавина. Няма толкова голяма заплаха от въздуха, така че защо да искаме проблеми? Справедлива точка но не са заключени или нещо такова. Къде е смисълът в библиотека, където не ти е позволено да четеш книгите? Ами кръците. Вероятно конкурентни писари, които искат да добавят към собствените си колекции. Тя имаше предвид това като шега, но Люк Джон прие забележката напълно сериозно. Вярвай ми, без разрешение не бихте могли да преминете през вратата. Що се отнася до книга като тази, малцината скъпоценни, които биха искали да направят каквото и да било с нея, носят смрад в духа си достатъчно силен, за да забележа хората, които харесвам. Кученцето би било сигурно. Достатъчно безопасно е Елора Данан и това не е грешка. Като всички томове, свързани с малевой, този беше огромен, дебел колкото ръката й и по всяка вероятност тежък колкото нея. Е. Масивните през рамки бяха сковани от неизползване и тя скъса пирон, опитвайки се да освободи единия от катарамата. Разочарована, тя се отдръпна от рафта, и се канеше да се обади на Люк Джон, когато погледът ти беше привлечен от много по-малка творба, стърчаща изпод купчината по-големи курици. Това беше предназначено за носене, предназначено за четене, всеки физически елемент свидетелство за грижата, положена при изработката му от качеството на хартията до корицата и подвързията от еленова кожа. Имаше просто закупчалка и когато тя произволно отвори страница, тя почувства лека тръпка, която и подсказа за поредица от взаимосвързани заклинания за защита на книгата от опустошителното време и времето. Във всяко отношение, който и да е извършил тази работа, е искал тя да продължи. Самият език и беше непознат, но това не беше изненада. За разлика от повечето заглавия, които бе виждала, това беше лишено от иллюминации. За разлика от това, тя знаеше от опит, че томът на малевои ще бъде толкова дебел с тях на всяка страница, предназначени да предпазят читателя от вреда, че действителното съдържание ще бъде минимално. Това беше обратното толкова гъсто натъпкано с текст, изложен в толкова идиосинкратичен стил, че тя се зачуди дали може да е някакъв вид дневник. После, без предупреждение, дъхът спря от изумление, когато се натъкна на поредица от штрихови скици, някои пълни фигури, някои просто снимки на глава. Тя намери лицето на Хори Банефин и се усмихна колко малко са я променили годините. И по-нататък, в дясно, върховният крал Имона Сана. Имаше снимка на двамата, уж на някаква военна конференция, тъй като и двамата носеха броня, а знамена се развяваха на вятъра зад тях. И все пак имаше аспект в тяхната стойка, наклонената глава на Хори, начинът по който ръката на Асана лежеше върху нейната, който подсказваше на Елора, че между двамата има нещо повече от другарството на войни или взаимното уважение на монарха към военачалника. Почувства се замаяна и изви тялото си там, където стоеше, за да се опре на стената на кулата, докато потъваше на пода. Първата реакция беше раздразнение, тъй като тя предположи, че чувството е остатък от скорошното и заболяване. След това вече нямаше време за размисъл, тъй като светът и се срина в някакъв хаос. Стаята около нея не толкова се завъртя, Колкото загуби всякаква солидност. Камъкът внезапно стана ковак като восък от свещ и тя усети как се подава от всяка страна, огъвайки се и на вълни, сякаш бе приел облика на океана. Тя протегна ръка и очите й се разшириха, за да съзре крайник, който се простираше по-дълго от бойно копие. Тя погледна надолу и видя, че краката й се свиват до размера на крайниците на кукла и консистенцията на клонки. Тя не смееше да помръдне и въпреки това някакъв инстинкт, най-ужасният от всички страхове, усъвършенстван от цял живот борба, изрева, че трябва. Грешката не беше в света, съветваше този вътрешен глас, а в самата нея и по този начин можеше да бъде преодоляно да бъде в себе си. Тя чу стъпки по стълбите и се опита да извика на Люк Джон. Може и да е успяла, но не можеше да прецени дали издава съгласуван звук. Формите се размиха пред очите и, придобивайки жестока двойственост, както стават нещата, когато оставиш и двете очи да загубят фокусната си точка, само че в този случай Елора не наблюдаваше двойни образи на една и съща реалност. По някакъв начин на пълно различна визия се наслагваше върху нейните възприятия, заменяйки древния камък с грубо обработени трупи, гледката на открито над големия, кръгълка пандур с таван, не много по-висок от повечето дайкини, изправени високо осветени от груби факли. Забързаните крака по стълбите отстъпиха място на умишлено стъпване по пръстен пот и лицето, което се очертаваше пред нея. Не беше Люк Джон, а има Насана. Не, извика Лора и ушите й чуха гласа на Хори Банефин. Няма прошка, Хори, каза върховният крал. Няма да засрамя и двамани, като поискам това, което ти няма да дадеш. Не повече, отколкото мога да предложа милост. Какво си направил? какво трябва да се направи, за да се сложи край на този конфликт. Той не очакваше хвърлянето и винаги беше твърде уверен в собствените си способности и по право тя беше нахранена с достатъчно опияти, за да приспи група войни. В интерес на истината, той беше изненадан да я намери дори в съзнание и така беше хванат напълно неочаквано, когато острието на камата и отвори лицето му до коста от възглавничката на челюста му до брадичката. Той изрева с основателна причина и използва юмрука си, за да довърши работата по упояването й. Елора падна като кори и, и прилуша на пода, защото знаеше какво следва, че войнат ще се събуди и ще се окаже пленница на най-смъртоносните си врагове, знаеки, че кралят на когото вярва, мъжът, когото обича, я е продал живот и душа за обещанието за мир. Вкусът на жлъчка в устата й почти я накара да се разболя отново но поне когато Елора се изправи, откри, че камъкът отново е надежно здрав, светът и е отново такъв, какъвто трябваше да бъде. Тя чу звука на бутуши по стъпалата и сърцето й подскочи до гърлото й, когато прекуси ръката си към ножницата на ножа от дясно, само за да я открие празна. Тя започна да вика името на Люк Джон точно когато той се появи в полезрението му и облегчението беше по-добре дошло от пролетен дъжд, когато видя, че лицето му е без белези. Носеше манерка и кърпа, и ги използваше, за да я изми. Тя взе кърпата и я използва, за да избърши и пода и завърши с обилна глътка вода от колбата. Ножът ти отбеляза тя, беше здраво пъхнат в колана на писаря. Тя му дължеше обяснение и с помощта на книгата му го даде. Знаеш, че го наричат краля на духовете, каза и той, когато тя свърши. Не, вече не толкова много, продължи той, но в миналите векове е имало истории, разказвани за него, Писани пиеси, картини той махна с ръка, за да обхване купчините библиотеки. Най-великият крал в историята на Дейкини, докато не предаде най-големия си приятел. Какво се случи след това, знаете ли? Ейма Насана доживя до дълбока старост и се казва, че да го познаваш е означавало да гледаш как човек се превръща в жив призрак пред очите ти. Не че стана невидим, но постепенно загуби всичко, което го правеше човек. Никой дори не е сигурен, че наистина е умрял. Сега, когато беше неговият, остана да стои, за да го помне с изключение на и тук Люк Джон се усмихна с усмивка, която бе научил от Елора, криво извиване на устата, самия свят и всичките му безброй народи. Има някои в старите писания, които твърдят, че нашите проблеми произлизат от това предателство, че враговете в онези стари дни, тези, които трябва да останат безименни, не са били правилно победени. Правили са Елора Данан. Тя нямаше подходящ отговор за него освен свиване на рамене. Древна история, предложи Люк Джон. Още едно свиване на рамене, когато тя прехвърли крака през ръба на парапета и се облегна на парапета, за да погледне надолу към кулата. От тази височина и ъгъл изглеждаше много по-дълбоко, отколкото отдолу, гледайки нагоре. Има ли такова нещо? Попита го тя в отговор почти като реплика, за раси, които са безсмъртни, или други, за които времето е толкова лесно преодолимо, колкото пространството за нас. В сравнение с Вейл Фолк, животът на Дейки ни е нищо. Ние танцуваме малко време и след това се превръщаме в прах и колко от знанията, научени през това време, изчезват с нас. Кога имаме шанса да го превърнем в истинска мъдрост? Люк Джон. Торн Драмхелър е млад като Нелвинс. Шансовете са, че ще познава вашите правноци. Видях дракон за когото тези хора, и тя разтърси книгата към него. Не бяха просто снимки в книга или актьори на някаква сцена, те бяха истински. Бойни другари, приятели, може би по-малко време, отговори той, сядайки до нея, по-голям стимул да направим повече. Възрастта не означава мъдрост. Не винаги, не във всеки. Власт, да, ще го призная. Но до някъде ще се настаните удобно в модела на нещата. Вие работите по определен начин защото винаги е било така. Съпротивлявате се на промяната, защото не виждате необходимост. Засаждаш една и съща култура година, след година, елора, почвата в крайна сметка умира. Пускате каруца по същия точен път пътуване след пътуване, идвате да носите коловози по пътя толкова дълбоки, че колелата не се въртят. Кой знае от това, което казваш, може би в онези древни дни е започнала промяна, която да не е завършена. Всеки има теория, Люк Джон, трябва да съм сигурен. Начинът по който имате предвид думата момиче, не мисля, че е възможно. Ти не си Бог, Елора Данан. Вие виждате света главно като нас, през собствените си очи, на пет фута и малко над земята. Не искам да правя грешката на Асана. Кой каза, че е грешка? Той беше върховен крал, нали? Ви ей уорти уин. Той приема предложението, има подобие на мир шанс да построи нещо трайно за собствения си народ и другите съюзнически кралства, нали? Каква е цената? Няколко живота, няколко души. Срещу колко, ако войната продължи, и веднъж кралят е този, който плаща цената, не общите блага. Предателство, да, в пълна степен. Но също така рядко. Кораж, ти си по-лош от Драмхелър. Това е грешка на писарите. Четем толкова много, че е лесно да играем ролята на учител, той размърда ръката си до нея, но не я докосна. Той погледна надолу като нея, но очите му бяха леко разфокусирани. Погледът му беше насочен повече навътре, към собствените му спомени. Трябваше да воде мъже в битка през последните месеци. Елора. Отговорите там не винаги бяха това, което си мислех, че ще бъдат. Тя не каза нищо известно време и устните на Люк Джон се свиха от гняв при мисълта, че тя не слуша. Никога не са, каза тя най-накрая, след което погледна остро към Люк Джон, докато той се засмя. Какво? Попита тя, оставяйки известно раздразнение да се покаже. Само гледам, е всичко, отговорът беше незадоволителен и подканата нагоре от веждите я изискваше още. Винаги, когато сте разочаровани, нещо като кученце се тревожи за сърбящо петно по кожата. Тя му направи неприятна физиономия при изображението, което изобщо не и се стори похвално. Започваш да чертаеш кръгове. Същият модел всеки път. Тя погледна надолу и видя, че е така. Три преплетени пръстена, увенчани и свързани заедно с четвърти. Така се чувствам понякога, каза му тя. Въртя се в кръг, ставам все по-замаян и по-загубен с всяка революция. Обсъдете го. Може да помогне. Наклонът на раменете и красноречиво му каза, че си поискал това, почти сякаш беше предизвикателство. След това тя започна съвсем простичко. Физическият свят. Този глобус, върху който живеем от Дейкини, се върти ежедневно около оста си като връх. В същото време Луната се върти около нас. Светът и Луната заедно, на свой ред, се въртят около Слънцето. А Слънцето около какво се върти? Кой знае? Освен драконите и може би Драмхелър. Лиешският лорд на драконите Калан Дайнер му каза всичко това, когато бях съвсем бебе. Години по-късно Драмхелър ми каза. Въпросът е, че всичко се движи във връзка с всичко останало. Докато го правят, отношенията между тях се променят, балансът на силите се измества и тече. Знаеш за Магос нали? Там, където линиите на магията се пресичат, както в нашия свят. Така и в тези отвъд вуала, отговори Люк Джон. Не съм напълно помрачен, момиче, благодаря ти любезно, каза той с усмивка. Да си писар не става дума само за драскане. Става дума за книги става въпрос за знание. Ние търсим това, което е изгубено. Опитваме се да го научим сами и след това да го предадем на тези, които идват след това. Той се наведе и почука скокалче на пръста си под дневника, който бе открила. Този е мой, каза той с известна гордост. Първата книга, която намерих, и усмивката му се разшири и близо до последната ми. Станах твърде самонадеян, имам белег, който се вижда от това. Не бяхме F.R. Пъпи. Нямаше нужда да довършва. Бих искал да си помисля, какво е трябвало да преживее писарят, който е открил този текст на малевой. Тя проговори. Леко, но имаше лек страхопочитание. Ако предизвикателството съвпадаше с наградата, Джайлс червения, наричаха го, така казва господарят ми. Вашият господар познаваше този писар. Те бяха приятели. Джайлс Хорват живее в сандени, преподава в университета. Срещнах го призна тя макар да и беше трудно да сравни тихия, почти уединен академик, когато си спомняше с някой достоен за такъв прякор. Записарите разказите от нашите книжни мисии са нашите почетни знаци. Раздаваме ги на събирания, докато използваме знанията, които сме натрупали. Това ви кара да звучите като трубадури. Ние сме полични, като ние не изпълняваме. Голямата книга обаче е история, която никога не съм чувал да се разказва от нито един от двамата. Както и да е, искам да чуя останалото от това, което казахте за Магус Пойнц. Магията е най-силна там, където линиите на силата се пресичат, повтори тя казаното от него, за да подчертае. В най-силната от тези точки намираме световните порти, проходи към другите велики царства, които се намират отвъд вуала. От едната страна на вуала, царствата и расите, които са закотвени повече към чисто физическо състояние на съществуване, като нас и малките феи. От друга страна, тези, които са склонни повече към духа. Велика фея и Малевой. Елора кимна. Но защо, продължи тя, трябва тези линии на власт да бъдат ограничени само до този един свят? Може би те тичат и през космоса. Ако погледнем назад в историята, ще видим, че Магос Пойнтс не са фиксирани. Може да отнеме поколение, но те се движат. Тя стисна устни, когато размислите я доведоха до неочаквано вдъхновение. Чудя се, може ли точката на промяна, спомената в пророчествата за мен, да се случи, защото самият свят е на път да премине през точка на магиосника в небесата. Как бихте могли да знаете това със сигурност или да начертаете такова нещо? Нямам представа. Но има твърде много смисъл да се игнорира. И би помогнало да се обясни защо времето е толкова критично. Как имаш предвид? Ако строим към конкретен момент, конкретно място в схемата на нещата, тогава това наистина се превръща във възможност, която се предоставя веднъж в живота, само че ние не говорим от гледна точка на живота на Дейкини, а на вуала народна. Както казахте, тази възможност беше ли пропусната преди векове? Скхори и Тхердрик. Може ли това да е нашия шанс да оправим нещата? Или помислете дали не е по-добре да оставим нещата така, както са сега? Не знам. Не знам. Този път Люк Джон протегна ръка, за да предложи отеха. Този път, когато се събраха в прегръдка, имаше твърде реално осъзнаване на телата под дрехите. Тя наклони глава и видя пръскане на пачи крак около очите му и нещо в тях, което не беше там преди. Помисли си за своята ковачница и за мечовете, които направи, за това колко блестеше чист металът във формата и колко измамно здрав изглеждаше. Съдбата беше ударила с чук душата на Люк Джон. Последните месеци, като го сгъваше и темперираше, както Елора правеше своята стомана, добавяйки субстанция към формата и устойчивост, която щеше да му позволи да се огъва, без да се щупи. Беше го смятала колкото момче, толкова и мъж, когато се бяха срещнали за първи път. Това се беше променило. За тях на изненада те направиха следващия ход, като един. Ето защо в момента, в който устните им се докоснаха, те се отдръпнаха. Не толкова стреснати от собствената си дързост, а от осъзнаването, че другият току-що е имал същата идея. В този момент залозите внезапно се покачиха по-високо, отколкото всеки от тях все още беше готов да заложи. Отново сякаш бяха близнаци и двамата сведоха очи едновременно и предложиха плахи, безсмислени изрази на извинение и извинение. Великата книга, която Елора си отиде, малката с разрешението и благословията на главния писар си отиде с нея, за да я покаже и на Драмхелар, и на Кури. Оставаше им малко време преди Люк Джон да застане на пост с отряда си. Импулсът ги отведе до наблюдателната кула до главната порта, която имаше най-прекрасната гледка към граничните подходи към крепостта. Беше прилично изкачване, тъй като тази кула стоеше толкова високо над стените, колкото те над земята. Докато Люк Джон помиташе границата на дърветата и това, което се виждаше от хоризонта отвъд, за някакви признаци на врага, Елора погледна в другата посока. Надолу към оформлението на самата крепост и не беше изненадана да открие, че то повтаряше форма и подравняване на кулата на писаря. Самата крепост беше сгушена в котловина, ако терминът се отнасяше за геоложка формация, която трябваше да е широка на километри, и Елора изпита внезапен копнеж за компанията на своите урли. В голямата схема на нещата почти не беше минало никакво време, откакто за последен път бе видяла Бастиан и Анел. Всъщност едва две седмици, но в сърцето на Елора се чувстваше като цяла вечност. Липсваше и обаче не просто компанията им, а крилете им. Тя се чудеше, как би изглеждала тази земя от тях на гледна точка, ако планината на хребетите, образуващи тази долина, би повторила тази на кулата. Тя погледна надолу към ръцете си, свали едната ръкавица и погледна отново. Едната длан е гола, другата е обвита в износена, използваема еленова кожа. Тя затвори леко всеки, свивайки пръсти точно толкова, че да се видят гънките и гънките на кожата й. Тя сви ръце, изпъвайки ги възможно най-здраво и опънато. Линиите бяха незаличими и в ръката, и в ръкавицата. Точността на тяхното определение зависеше от това, как тя ги гледаше. Модели, прошепна тя на себе си. Тук трябва да е същото. Силата съществува в хармония с земята, както и с въздуха, огъня и водата. Но това са всички променливи елементи, Нищо за тях не е поправено. Земята не тече толкова лесно. След като моделът му бъде установен, той има тенденция да остане такъв. Така че за силата да определят Земята, да Земята да отразява тези модели на магическа енергия по начина, по който тази долина прави, както и Сандени, те трябва да са били заложени преди векове, когато самият свят се е формирал. Интуицията ти прави чест, Елора Данан, каза нов глас отзад. Тя се завъртя и при това удари силно гърба си в парапета, за да притисне лявата си ръка, шокирана. Онемяла вътрешно от рефлекса, който я беше накарал да сграбчи камата при думите на Тирал. Лиешският лорд на малката фея беше приятел и съюзник, но тя реагира на него като на смъртоносен враг. Веднъж беше благодарна за сребристата си кожа, толкова бледа на дневна светлина, че никой не можеше да разбере кога кръвта бликна от чертите й. Още едно парче от пъзала ми, милорд, отвърна тя. Да добавя към моята колекция, защо толкова разстроен тогава. Не се чувствам по-близо до отговорите. И вече знам, че не харесвам пътищата, които виждам пред себе си. За разлика от вече взетите. Господарю, Тирел стоеше на двойно разстояние от нея. Позицията на предпазлив мъж, който не е сигурен в спътницата си, но също така уважава способностите й, беше нараснала известно време от първата им среща преди месеци но той все още я надминаваше по маса и сила на тялото. Нямаше нужда да се оглежда наоколо, за да забележи блестящите прашинки, правещи лениви кръгове около наблюдателната кула, всяка фея, всяка готова да се жертва в жертва в защита на своя монах. Атака от отделна фея може да бъде оцеляла. В техния случай размерът беше решаваща разлика. Въпреки свирепостта им, имаше ограничение за щетите, които един сам можеше да нанесе. Дори десетина от тях могат да оставят плячката си жива. По време на война обаче, феите се роят с хиляди, десетки хиляди. Най-обикновеното докосване на желязото би ги обрекло. Но дори пластинчетата броня не беше защита, защото беше невъзможно да се изработи костюм, който да няма пукнатина, през която тези малки същества могат да се промъкнат. Елора винаги е смятала за странно, че повечето дайкини изпитват много по-голям страх от елфите на Грейтер Фаери. Може би защото приличаха най-много на дейкини на ръст, това ги правеше някак по-достойни за уважение. По-малките същества от малката фея обикновено се смятаха за обекти на забавление, рядко се замисляха за първи път, а още по-малко за втори. И все пак малката фея беше едно от дванадесете велики кралства и неговите безброй раси по пъти им много по-страшни, отколкото повечето биха им приписали. Елора знаеше това от жесток опит, както от собствените си спомени, така и от онези, които беше виждала за Кори. Какво искаш да кажеш, Тирел? Попита го тя, когато той не отговори на първоначалния й въпрос. Само, че този път тя изпусна почетния знак, нарочно му напомняйки за собствения си ръст. Има нещо в теб, което се е променило елора Данан. Вкус на твоя дух, който не е ходил по този свят от тогава, не знам кога. Дните на Имона Сана, подкани тя. Тирел направи физиономия чертите му бързо проблеснаха в изражението на искрено презрение. В същото време той направи знак с две ръце и се изплю. Елора чу слабо жужене, което можеше да бъде сбъркано с пчели, но тя знаеше по-добре. Бодигардовете на Тирел се бяха приближили около платформата в отговор на изблика на вълнение на техния монарх. Не произнася и това име дете, предупреди го монархът. И внимавайте по кой път избирате да вървите, това заплаха ли е? Предупреждение. Ти не знаеш всичко, Елора Данан. Знам това, Тиръл. Има 12 велики сфери. Не мога да избирам между тях, кое да включа в подвързията и кое не. Помислете тогава, може би трябва да оставим това обвързване да ни подмине. И да оставя света такъв какъвто е. Огледай се, Тиръл, и ми кажи дали това е което наистина искаш. Моля за извинение, милорд. Беше Люк Джон, благослови го за времето му. Не ме прекъсваш, момче. Току-що приключихме свещената принцеса и аз. Те току-що се обадиха от главната порта. Има чанта за съобщение. Добре, мина време. Все още няма следи от Ченгвей. Продължи Люк Джон, опитвайки се да разсее напрежението със смяна на темата. Полковник Дегерен имаше свои разузнавачи да ги търсят, както и аз имах своите. Започнах да се притеснявам, защо нямам никаква дума. Един войник се изкачи строп от постъпалата и подаде пакета от маслена кожа на Люк Джон, който се обърна, за да го предаде на Тирел. Елора удари първа с бързина, с която Кори би се гордял. Нямаше място за грешка или колебание. Всеки ход трябваше да бъде точен и сигурен. Тя заслепи Луцион с чек срамо, който го събори от крака. Докато той се преобръщаше, тя издърпа ножа си от ножницата зад гърба си и го използва, за да изтръгне пакета от ръцете му. Продължавайки със същото движение, тя завъртя острието през тялото си, за да зарови върха му в противоположната стена на ширината на пръста пред носа на Тирел. Разумен човек, той се отдръпна от него, отваряйки прилично пространство между себе си и Алора. Докато Люк Джон все още падаше, тя използва другата си ръка, за да сграбчи дръжката на меча му, благодарна, че той запази екипировката си в такова безупречно състояние, че се изплъзна от ножницата без препятствие и само шепот на звук, три крака от закалена стомана с две остриета, Шлифовани до смъртоносен ръб. Елора почувства изблици на обождане по лицето и голата си ръка и отпред. Първата от фейте, вярвайки, че техният монарх е застрашен, се втурна в атаката. Най-яростната атака беше насочена срещу ръката й, която държеше меча. Имаха предвид Елора да пусне острието, преди да може да бъде използвано срещу Тирел. Ако се наложи, за да го спасят, щяха да оголят плата и до кокала. За щастие мечът не беше за него. Елора замахна с ръка нагоре и над главата си, хващайки дръжката с другата си ръка на върха на извивката и влагайки цялата си сила в удара, докато разрязваше мушемата, докато беше още във въздуха. Тя остави инерцията да я носи наоколо за втори разрез, този страничен, за да зарови меча и пакета дълбоко в наблюдателната кула. Тя обаче не удари дърво. Звукът от съприкосновението беше рязко удар на метал върху метал когато тя заби турбичката силно в един от масивните железни шипове, използвани за закрепване на масивните дървани гради. Тогава започнаха крясъците, неистовите викове бяха толкова високи, че се регистрираха за Люк Джон като моментално главоболие. Очите на Елора се сбръчкаха до цепки и Тирел се свлече на колене, като човек, който току-що е прехвърлил тояга през раменете, стискайки ръцете си в ръкавици на главата в безмълвна агония. Навсякъде във военния двор, животните устроиха различни пристъпи. Кравите ревяха и биковете блъскаха най-близката стена. Конете станаха плашещи, с разширени ноздри и очи, показващи бялото им, докато се справяха както с предизвикателства, така и с призиви за бягство. Котките повтеха двойно по-големи от себе си и оголваха зъби, докато всички кучете на мястото виеха. Единственото изключение беше хрътката на Люк Джон, която се нахвърли върху наблюдателната кула с равен ход. Пъпи и беше до тях за миг, скачайки нагоре по стълбите, дори докато Люк Джон се опитваше да събере разума си, обявявайки пристигането си с басово ръмжене, което привлече мигновеното и неразделено внимание на всички. Не проявяваше интерес към нито един от присъстващите, били те дейкини или фари. Очите му се насочиха право към турбичката и при вида и позицията му се промени в атака. Пламъци от лилав огън избухнаха около меча, като издатени от повърхността на слънцето. Те направиха пръсти, за да се вкопчат в стоманата в напразен опит да я навредят или поне да я отпуснат. Но магическите енергии не можеха да намерят нищо за лъскавия, полиран метал. Пламъците придобиха определени и разпознаваеми форми, променяйки цвета и интензитета си през цялото време. Те горяха още по-ярко с маниякалното отчаяние на същества, борещи се за живота си. Парадоксално, тъй като цветовете ставаха все по-тъмни, силата на пламъка изглежда, се увеличаваше. Там, където пламъците и мечът бяха в действителен контакт, острието се издълбаваше, а атаките им прорязваха стоманата като киселина. Без да обръща внимание на тревожния вик на Люк Джон, Елора пристъпи напред, за да обхване с голата си ръка, острието под предпазителя на меча. Тя почувства парене в длънта си, където ръбът и течеше кръв, но нямаше нищо против когато това беше направено, за миг излекуване щеше да я види отново като нова. Тя изпя песен за възпоменание, напомняйки на стоманата какво се е чувствала, когато е била докосната с огън. За славния момент, когато бързайки стремглаво отказана към кълъпа, беше едно с разтопеното сърце на света. Мечът започна да свети. Нажежено в началото, после бързо бяло и накрая девствено сияние, пронизано със сребро, толкова интензивен блясък, че и Люк Джон, и Тирел бяха принудени да скрият очите си, за да се спасят от слепота. По право ръката на Елора трябваше да бъде превърната в пепел от горещина, толкова ужасна, колкото светлината, която хвърляше. Вместо това, съществата в маслената кожа умряха, без нищо, което да бележи преминаването им, освен тежък белек от изгаряне на колоната, която поддържаше фара на кулата. Елора дишеше тежко, вятърът ти беше по-лош, отколкото след тренировка с хори. Имаше огромно напрежение в ключиците й, а горната част на гърдите й и връзките на врата й бяха опънати. Битката беше колкото напрегната, толкова и кратка, съпротивата толкова страхотна, че трябваше да бъде победена бързо. И напълно, тя затвори палеца и показалеца на голата си ръка около плоскостта на острието и плъзна ръката си по дължината му до върха. Този път тя не щупи кожата, а вместо това остави слаба следа от пукащ сребърен огън. След това, премествайки дръжката върху голата си ръка, тя постави мече върху белега от изгаряне, оставяйки стоманата му да потърси всякакво петно от инфекция, която може да е избягала в дървото. Нямаше отговор, потвърден от благодарната и въздишка на облегчение. Тя обърна мече и го постави по дължината на лявата си ръка, преди да го протегне към Люк Джон. Той наклони острието, така че да проблесна на слънчевата светлина. Няма знак. Чист като деня, в който е изкован, съгласи се тя. И съм щастлив, че е така. Какво направи Елора Данан? Добре ли си? Изморен. Тя се обърна към Тирал и падна на едно коляно пред него, навеждайки глава в официален знак на уважение. Нямаше време за обяснение, милорд, каза му тя. Тази турбичка, вашите разузнавачи, тези, които оцеляха, ти ги уби. Прекратих мъченията им с милостта, която ми беше позволено. Освободих ги от робството. Спасих това, което щяха да убият. Аз съм техният обитател, Елора Данан. Нямаше да се обърнат срещу мен, нито да ми навредят. Във всеки случай, съдбата им е моя. Кажи това на Калибан. И той щеше да поиска теб, ако имаше възможност. Той се опита срещу мен, Тирел, тя се изправи на крака. Познавам петната му. Беше на тази турбичка. Гносотия и с Катирел и Елора не беше сигурна дали той имаше предвид Калибан или нея как може да бъде направено такова нещо, изръмжа фееричният монарх, а аз да остана незабелязан. Не знам. Контактът ми с фейте беше кратък, но те бяха преобразени извън всичко. Разпознаване. Едно докосване, тирал, най-обикновеният контакт, щеше да те осъди по-бързо и повече. Със сигурност от желязната целувка. Не ми се струваше никаква магия, която някога съм срещал, по-скоро като вид. Хаос. Демон. Надявам се не. Но това са времената, в които живеем, величество, където правилата, които подреждат съществуването ни, се разпадат пред очите ни. Бихте ли останали достатъчно добре, когато съществува силата да направите промяна? Можете ли да гарантирате, че промяната е към по-добро? Лицето на Тирел се повдигна. Очите му се фиксираха в далечна точка над и далеч отвъд мястото, където стоеше Лора. Момче, сопна се той, имайки предвид Люк Джон. Простете ми! поправи се той, след като младият мъж се изправи на стойка. Нямам предвид на уважение, лейтенант. Нищо не е взето, милорд. Извикайте полковник Дегерен. Накарайте токсинът да издаде призив за оръжие. Схенгви пристигнаха. Положението на територията около форта беше просто и от военна гледна точка представляваше отбранителна радост. Самият каскадел действаше като естествен ров на изток от крепостта. Течението му беше твърде бързо, Самата река твърде широка и дълбока, за да бъде практически преодоляна. Особено след като от срещният бряг се състоеше от поредица стъпаловидни скали, твърде високи и стръмни за подкрепа на всяка штурмова сила. Подобен ескарп се издигаше по край крепостта на запад, в плитка крива, която създаваше ветрилообразна равнина долина, приблизително два пъти по-дълга от широката. Не беше толкова много, че теренът беше непроходим, можеха да се намерят пътеки за малки групи пеша или кон. Въпреки това, за масовото движение на количество войски и имаше само един път, покрай брега на каскадела, където сливането на двете линии на хребета създаваше естествена фуния. Когато Елора проследи погледа на Тирал, отначало нищо не изпъкна в очите й, докато не беше привлечена от проблясък на движение на билото на най-отдалечения хълм на юг. Конници, докладват тя, и знамена, когато забеляза, че флаговете и флагчетата се отварят от вятъра. Командират Ченгве и неговият щаб, съгласи се Тирал. Около тях Форт Трегаре се суетеше като пробит мравунек. Цивилни бързат към безопасността на своите бункери, докато войниците бързат да поемат. Позиции на укрепленията. Напред от войските си или след тях. Очуди се тя. Това е твоят отговор, момиче. Отряд коне се откъсна от линията на дърветата, за да завие успоредно на гората и да тръсне от брега на реката към точката, където се усещаше присъствието на билото, бяха може би общо 40, подредени в колона от подвама на върха на коне, които бяха по-малки на ръст от познатите на Елора коне, но не по-малко здрави. Рошевите им палта бяха устойчиви на студа и бурите на планините, които бяха прекосили за да достигнат тук. Униформите бяха с по-ярки цветове, от тези на техните колеги от сандени, широки панталони и сегментирана броня, за разлика от варижна риза и формована плоча извити мечове вместо прави, единични остриета вместо двойни, злобно изглеждащи брадви, преметнати на гърба, къси копия, както и копия. В начален контраст с компактните извити лъкове, предпочитани от Майзан, тези войни използваха асиметричен дълъг лък, който беше по-висок от тях с по-дълги стрели, които да съответстват. Дръжката беше поставена и прицелена в долната трета от дължината на лъка, а не в средата, където Елора е бил преподаван. Какво правят? Тя попита. Маркиране на трева беше отговорът на Тирел. Определенето на разположението на бойното поле беше на Дегоерин, когато полковникът се присъедини към тях на върха на наблюдателната кула. Предявяват претенции за тяхната част от него, като се уверят, че е ясно. Ето го и останалите. Штурмовият отряд излезе от дърветата под звуците на масивни барабани, татуировка с такава сила, че Елора заключи, че всеки войник. Има свой личен барабанист, който да отбелязва ритъма. Те напредваха по един широк фронт, образувайки правоъгълник с дълбочина 5 и 200 напречно. На 50 крачки зад тях се появи втора същата формация, трета и накрая четвърта. 4000 мъже, каза Тирелстон, който ясно показваше недоверието му. Те са сериозни, само кавалерия, каза Дегерен с пренебрежително поклащане на глава. Всичко, което имат, е каквото и да било те могат да носят. Плюс това, каквото и да беше, уби моите хора и монархът на малката фея посочи белега от изгаряне, който Елора бе поставила на стълба на маяка. Имаме с какво да се борим, не забравяйте, тогава ми намерете начин да се справя с него, каза полковникът на Тирал, Драмхелър и Елора заедно. Междувременно ще се бия по начина, по който знам. Те няма да ударят в една точка, а авангардът най-вероятно ще се раздели, когато са близо, ще ни удари в две стени, и се надява да раздели силите ни. Същото и за втората вълна. Последните двама ще отидат там, където ще направят най-доброто за Цхенгай. От това, което ни казахте, сър, попита Люк Джон. Очаквах повече. Мъже, имаш предвид. Имат ни брой в момента момче и подозирам, че чакат още много. Не са само числа, с които трябва да се борим. Този командир и хората му, те си знаят работата. Фактът, че неутрализираха всеки наш пикет, дайкини и други, прави това ясно. Как да ги спрем? Като ги държите възможно най-далеч от стените. Толкова за вашето тресавище, лорд Тирел, отбеляза той с безрадостна усмивка. Земята беше суха като стари кости, всяка стъпка, която приближаващите войници правеха, изпращаше вихрушки прах от земята, която при изгрев слънце беше твърде подгизнала и наситена с вода, за да издържите глото дори на дете, още по-малко на мъж, облечен за битка. Стрелците по местата си господа, каза де да Герен на офицерите си и заповета беше толкова бързо предадена, колкото и изпълнена. За окото на Елора обхватът беше изключителен, но полковникът бе обучил и екипирал хората си превъзходно. По негова команда стрелците с лък се издигнаха като един, пристъпиха към стените и пуснаха да летят. Въздухът свистеше от полета на стрелите им, три пълни полета във въздуха, преди първата да удари целта. Схенгвей теглиха Костенурка. Повдигайки малки, кръгли щитове, за да образуват покрив над главите си. Пехотата беше по-подходяща за този вид битка. Техните щитове бяха правоъгълни и в много случаи снабдени с куки и жлебове, така че ръбовете да могат да бъдат свързани заедно, лишавайки стрелите от всякакви удобни точки за влизане. При по-близки разстояния и по-плоски траектории силата на издърпване на стандартния дълъг лък беше такава, че бойна стрела можеше да пробие направо през повечето дебели брони, дори тази на щит. Тук обаче трябваше да се измине толкова голямо разстояние, че шахтите разполагаха само с силата на гравитацията, за да ги поддържат в полет, като по този начин минимизираха способността им за проникване. Зрението, както винаги, пътуваше много по-бързо от звука. Елора съзря момента на съприкосновението един миг на сърцето, преди да чуе слабия тропот на стоманени върхове, забити в масивно дърво. Това и е напомни за класа по стрелба с лък и звука, който собствените изстрели издаваха, когато удряха целите. Тя също можеше да различи звука от втори, по-мек удар и да изтласка от мислите си образите на това, което трябваше да означава, въпреки че доказателството беше ясно пред очите й, когато започнаха да се отварят дубки в редиците на врага авангардът започна да оставя следа от тела, някои движещи се, други за винаги неподвижни. Войските, които ги последваха, просто маршируваха над тях, докато унищоженият авангард се свиваше, за да запълни празнините, пет линии се превърнаха в четири и след това в три, жертвайки дълбочината, за да запази широчината на бойния си фронт. Втората вълна дойде в обсега, принуждавайки стрелците да разделят своите знаци. Те продължиха да нанасят страховити жертви на врага, но общият ефект започна да се разпръсква. Те имаха твърде много цели и нямаше ефективен начин да се справят с тях като цяло. Въпреки усилията им, значителна сила на врага вероятно щеше да достигне стените. «Убийте ги», каза Дегерен с тихо увещание. «Убие всички тях, бързо докато можем,